Глава 11. Не смятам, че останах съвсем изненадан, когато ме връхлетя нападението. Още преди дори да навлезем в тази система, бяхме наясно, че е много вероятно тук да ни чака засада, и още докато се носех насам, хранех съмнение относно достоверността на сигнала за тревога. Но въпреки това не забелязах нищо нередно, преди по мен да открият огън. Късметът обаче ми се усмихна, понеже току-що бях изключил двигателя, използвайки триенето от облака с прах, за да изпълня финалното си забавяне в отправната система на сигнала. Ако извършвах в момента промяна на курса, щях да бъда фатално обезсилен в онези мигове, когато полето е намалено. Вместо да изпържи дребен флирт за броени секунди, нападението просто изпита защитата му до край. В мехура му за секунда бе напомпана повече енергия, отколкото бе погълната през всички сблъсъци, понесени от навлизането в облака до сега. Спешни мерки незабавно влязоха в сила, преди дори да си помисля да дам нареждания. По протежение на целия кораб импасорите започнаха да създават вторични мехури, с които да обвият жизнено важни системи и товар, включително и мен самия. Дори ако главният мехур поддадеше и корабът бъдеше разкъсан на части, част от тези вътрешни мехури имаха шанс да оцелеят. Щеше да е като риба, която разпилява яйцата от вътрешностите си, докато я изкормват жива. Прекарах няколко замаяни секунди, по време на които се чудех колко ли ще бъде в състояние да понесе основният мехур, преди да поддаде. Нареещия се пред мен пулт червената линия пълзеше неотвратимо надясно. Ако лъчът запазеше силата си, дребен флирт нямаше да издържи повече от още 30 секунди. Всеки мой инстинкт крещеше да се отклоня от обхвата на лъча, но това беше невъзможно. После всичко свърши, а аз бях още жив. Можех само да предположа, че оръжието се е изтощило и сега или презарежда, или се е изключило, докато друго се подготвя да продължи атаката. В главата ми се появи заповед, но дребен флирт вече я беше предвидил. Докато мехурът му още беше вдигнат, в обшивката се отвориха шлюзове, които освободиха няколко дозини миноги, малки, автономни летала, екипирани с оръжия и маневрени двигатели с ограничен обсек. Миногите се групираха в ескади и се стрелнаха към границите на мехура. Твърдостта му намаля достатъчно, за да се измъкнат те в открития космос и след това импасът се възстанови до пълна оперативна мощност. По време на този интервал от достъпност в защитата попаднаха дребни отпадъци, които затрополиха по обшивката като ногтите на хиляди вещици. Миногите изпълняваха две функции. Три ескадри от по 4 броя останаха близо до мехура, като държаха ръба му между себе си и вероятното местонахождение на източника на лъча. Другите 6 отряда се отдалечиха от дребен флирт в различни посоки, усилили максимално маневрените си двигатели. Всяка минога си прогаряше тунел в полето от отпадъци, използвайки гама лъчи да ионизира частиците до плазма, която изтласкваше електростатично. Това ги правеше ужасяващо видими, но надали видимостта представляваше проблем в момента. Групираните около мехура на кораба ми миноги упражняваха натиск върху втвърденото отново поле и с синхронизирани двигатели избутаха дребен флирт на нов курс. След няколко секунди го промениха така, че не даваха на врага и минимална възможност да предскаже движенията ми. Ефектът от действията на миногите не можеше да бъде така силен като от главния двигател, но ускорението все пак бе достатъчно голямо, та да принуди омекотителното поле да се задейства. След това оръжието ме откри отново. Мехурът едва бе имал време да се възстанови от последното нападение и сега онази червена линия отново запълзя надясно. В друга част на пулта наблюдавах смъртта на две от тласкащите ме миноги, заловени в потока енергия, връщена навън от повърхността на защитата ми. Останалите 10 все още бяха в състояние да бутат дребен флирт, но спасителните ми маневри и завои щяха да бъдат по-тромави отпреди. Към този момент другите 24 единици бяха открили огън към източника на лъча, използвайки същите гама-радия, с които си прочистваха пътя през облака от отпадъци. На главния екран, онзи, който заемаше цялата ширина на мостика, дори виждах лъчите им, гравирани ярко с отразена и омекотена светлина, докато пробиваха пътя си през облака. Те образуваха шарка като спиците на колело, които се събираха върху скрития ми нападател. Взирах се в напредващата червена линия на пулта, наясно, че спиците няма да затруднят много врага ми. Той беше достатъчно близо, така че забавянето от скоростта на светлината да бъде пренебрежимо или дори напълно игнорирано при оръжейните му калкулации.
Внезапно лъчът отскочи от мен и съсредоточи вниманието си върху 24-те ми ноги, избирайки три от тях в бърза последователност. Сега на колелото му липсваха три спици. В мига преди лъчът да се върне, накарах дребен флирт да отслаби мехура си и да избълва четири нови ми ноги, изтощавайки целия си арсенал, поне докато не успее да изработи още няколко. Лъчът отново се спря върху мен, както и си знаех, че ще стане, но червената линия бе успяла да се върне значително наляво, а известна част от ужасната енергия се бе разсеяла в околното пространство. Две от новите ми ноги останаха с кораба ми, подпомагайки другите влекачи, а втората двойка се стрелна в противоположни посоки, за да подсили вече разположените в колела подобна формация. Лъчът остана съсредоточен върху мен през повечето време, като само на моменти отскачаше да унищожи още един или два елемента от колелото. В космоса имаше само един обстрелващ ме противник, което си беше чиста благословия. Ако бяха два, съмнявам се, че дребен флирт щеше да оцелее толкова дълго. Аз или щях да съм мъртъв, или да се рея в мехурче с всички основания да очаквам смърт в недалечно бъдеще. Когато оръжието се взриви, бях останал само с 8 ми ноги, разделени по-равно между ролите на влекачи и на стрелкови отряд срещу врага. Експлозията проби в облака отпадъци дупка с размерите на луна, кухина, с която бързо се разминахме заради взаимните си ускорения по отношение един на друг. Когато секундите се проточиха, а нападението върху мен не се възобнови, реших да си позволя секунда самодоволство. Но при това бях наясно, че все още не съм в положение да свалям гарда. Наредих на останалите 8 ми ноги да се строят пред дребен флирт, след това включих двигателя. Този път позволих на мехура да спадне напълно, така че двигателят да може да действа с максимална ефикасност. Реших да заменя скоростта за броня, за да оставя колкото се може повече разстояние между мен и врага, ако успея. Бях разрушил оръжието им, но призрачният сигнал все още бе на място. Точно тогава се обадих Есперас. Кемпион, каза, а образът му трепкаше в зърнистата нереалност пред мен, струва ми се, че бе нападнат. Понеса ли си щети? Обездвижен ли си? Тук съм все още, казах, налагаше се да повиша глас. Насилвах двигателя повече, отколкото ми се нравеше. Вдигаше такъв шум, все едно някаква адска вършачка се канеше да си разпилее зъбчатките. Вълни от неовладяно ускорение подсказваха, че омекотителите се борят да компенсират. Добавих. Благодаря, че попита. Както изглежда, сигналът е бил капан. Не трябваше да хуквам след него, след като не е чисто джентиански. Хесперас беше приближил на минута от мен. Но си относително невредим. Напълно невредим съм. Както и корабът ми. Но мисля, че доказахме нужното, Фескио беше прав да ни предупреждава да стоим далеч от системата. Тя е като змийско гнездо. Колкото по-скоро изчезнем от тук, толкова по-добре. Разполагам с затруднена линия на видимост към Пърслейн. Ще я информирам за измъкването ти на косъм. Междувременно мога ли да ти предложа съдействие? Ще се оправя, щом се измъкна от облака. Съсредоточи усилията си да се убедиш, че и Пърслейн ще е в безопасност. Кажи и да игнорира всички сигнали. Сигурен ли си, че няма оцелели? Погледни това място, Хесперас. От самото начало надеждите ни бяха безпочвени. Но още докато му отговарях, от конзолата ми се разнесе звън. Погледнах на криво показателите, не бях в настроение за други новини. Дребен флирт беше засякал още по-нов сигнал. Той идваше от местоположение, различно от това на предишния. Беше и по-силен, достатъчно, за да се предположи, че някой ни следи и насочва сигнализиращо устройство. Беше също така и недвусмислено джентиански. Задържах длан над пулта. Здравият разум ме призоваваше да пренебрегна този нов сигнал, особено предвид казаното току-що на Хесперас. Но не можех да се насиля да му обърна гръб. Кемпион. Засичам нов сигнал. Джентиански е. Използвай най-новите протоколи. Зов за помощ. Да. Ако тук е имало засада, може да не е неразумно да се приеме, че зов за помощ ще е бил пратен от много кораби. Може ли да си сигурен, че враговете не са прихванали такъв сигнал и просто не го копират? Ако могат да го направят, защо не започнаха с истински джентиански сигнал? Нямам отговор на въпроса, каза тихо Хесперас. Но все пак призовавам към повишена предпазливост. Да информирам ли Пърслейн за развитието на ситуацията?
Чакай, казах с пръсти, все още вдигнати над пулта. В момента дребен флирт ми съобщаваше, че е засякал втори слой вградено в сигнала съдържание. Не просто зов за помощ, а модулация на това предаване, която може да бъде интерпретирана като аудиовизуално съобщение. Продължавах да се колебая. Ако отворих съобщението, можеше да се окаже убедително. Аз може би не исках да бъда убеден. В момента бях в положение да обърна гръб и да твърдя, че чисто и просто съм пренебрегнал втори капан, макар и по-добре измайсторен от първия. Вероятно врагът бе превключил на джентиански формат едва след като е заключил, че е вероятно да съм дяловек от тази линия. Кемпион, обади се Хесперъс, прости ми, задето си позволих тази свобода, но реших да съобщя на Пърслейн за съобщението. Бях по-скоро изумен, отколкото ядосен. Казах ти да не го правиш. Почувствах, че информацията е твърде важна, за да я пропусна. Пърслейн вече знае, че в тази система има някой, способен да имитира джентиански сигнали. Този някой може да се окаже джентианец, но е също толкова вероятно и да не е. Сега, когато тя разполага с тази информация, това може да е от помощ, дори ако ние бъдем разрушени. Нямах енергията, нужна да споря с Хесперъс, особено когато сърдиткото в мен знаеше, че той е прав. Тя каза ли нещо? Пърслейн беше на мнение, че ще е най-разумно съобщението да се пренебрегне. Подкрепяше тази гледна точка извънредно активно. Усмихнах се, нямах съмнение, че Хесперъс омекотява изказването й. В същото време наредих на дребен флирт да пусне аудиовизуалното предаване и да го прожектира във въздуха, върху плоската повърхност, точно за доблия диск на контролната платформа. Появи се лице. Познавах я. Наричаше се Мазириан Звезда. Беше една от нас. Звезда Мазириан от Анго. Мезереон, бясно дърво. Надявам се, че говоря на Кемпион, каза тя. Поне си мисля, че си ти. Този твой кораб, бих го познала навсякъде. Поне дозина пъти съм ти казвала да го разкараш, но много се радвам, че не си го направил. Съжалявам, че те нападнаха, но до тогава не те бях забелязала. Моля те, не ми отговаряй все още, не и докато не се сближим повече. Вече те виждам от половин система разстояние, но аз още съм с камуфлаж и се надявам, че никой не ни подслушва на тази честота. Мазириан облиза сухите си, безцветни устни, сякаш беше жадна. На вид изглеждаше като обикновена жена, по стандартите на линията. Най-привлекателните джентиански черти, скулите, разноцветните очи, формата на устата, бяха смекчени практически до максималната възможна степен, при която не биха изчезнали напълно. Косата й беше вързана на тила в проста прическа, издърпвайки силно чак кожата на челото й. Носеше пурпурна рокля или блуза, която разголваше едното рамо, и претрупаната с показания стена зад нея ми подсказваше, че ми говори от вътрешността на кораб. Предполагам, че вече си научил едно друго за засадата. Бях в суспендиране, с настройка да ме будят, ако нещо се случи. Когато открих огън с плюещата кобра, разбрах, че има ново пристигнал. Внезапен, варварски гняв разкриви чертите й. Не са ни изтребили до крак. С мен тук са и други дяловеци, шепа, които успях да събера, докато адът се разтваряше около нас, и съм сигурна, че из системата се крият и още. Не можем да си тръгнем. Вече нямам двигатели. Мога да пълзя из този облак, но рано или късно ще ме спипат. Изрекох беззвучен, полупрошепнат въпрос. Какво искаш да направя по въпроса? Мазириан дишаше тежко. Времето ни изтича. Свършихме синхромрежата и вече съм изхабила 9 живота в стаза саркофага. Корабът ми умира. Вече не може да се само ремонтира и импасорате, общо взето, последният действащ механизъм. Тя ме погледна с пронизваща настоятелност, сякаш ако очите ни се срещаха, тя ме предизвикваше пръв да отклоня поглед. Дай ми знак, че си получил това съобщение, дори ако решиш да не сториш нищо. Промени курса си само колкото да ми пратиш сигнал. Искам просто да знам, че някой го е получил. Понеже има нещо, което трябва да знаеш, което трябва да занесеш на останалите от линията, дори ако ни оставиш тук да умрем. Казах ти за затворниците. Фескио не знаеше за тях, така че не смятам, че има начин и ти да си научил. Успяхме да измъкнем нещичко от единия. Нарича се Грил Звезда, той е дяловек, беглец от линията на Марселин. Ето така са се здобили секс оръжията. Но не почвай да виниш Марселин за сега, смятаме,
че Грилс и дружките му са действали самостоятелно. Ако наистина говоря с Кемпион, не знам как ще го понесеш, но Грилс ми заяви, че случилото се е по някакъв начин по твоя вина. Мазириан поклати разочаровано глава. Не, нямам предвид вина. Имам предвид, че нещо, което си сторил, като цяло невинно, е довело до тези събития. Ти си бил катализаторът. Ти си послужил за спусък на засадата, независимо дали си го знаел или не. Звезда Грилс от Анго. Грилс е, млада си омга. Че как мога да я задействам? Попитах изумен. Как мога да я задействам, като дори не съм бил тук? Предадох съобщението на Мазириан на Пърслейн, така че и тя да чуе онази част за Марселин и предполагаемото ми участие в засадата. Не изчаках да ми отговори, за да започна да завивам. Няколко секунди по-късно Хесперъс повтори промяната в курса ми, ускорявайки здраво, за да ме изпревари с кораба си. Сигурно караше с близо 5000 джи, много над възможностите на всеки един съществуващ омекотител. Мазириан не се забави с отговора. Благодаря ти, Кемпион. Надявах се, че може да завиеш, но не смеех да разчитам на това. Каквото и да стане. Имаш благодарностите ми до края на света. Знам, че за теб се говорят лоши неща. Включително и от хора като мен, които е трябвало да си затварят устата. Не си заслужил нищо подобно. Ти си съкровище за линията, човек, с когото можем да се гордеем. Почакай първо да те спася, отвърнах. Изпращам ти позицията ни, продължи Мазириан. Не е точна, но не мога да я определя с по-голяма акуратност от тази. Когато се приближиш, ще си в състояние да ни надушиш по разсейките от мехура ни. Ще направя всичко по силите си и да говоря с теб. Все още смятам, че не би било разумно да ми сигнализираш пряко. На пулта се появиха числа. Съответстващата им икона разцъфна на главния екран, на фона на кафявата мацаница на облака. Мазириан се намираше на 15 градуса северно от оригиналния сигнал, малко по-навътре в мъглявината. С настоящото ми ускорение щях да се озова на позицията и в течение на час. Взирах се настоятелно в мъглата от пулверизираната планета с абсурдна надежда, че очите ми може да различат някаква погребана заплаха преди многократно по-чувствителните сензори на кораба ми. Хесперъс, който все още можеше да говори, каза. Тя спомена плюещата кобра. Признавам, че не намирам нищо по темата в паметта си. Знаеш ли нещо за червейните дубки, Хесперъс? Малко. Прародителите ги използват да подмладяват звезди. Така е, понеже нямат кой знае какви други възможни приложения. Те са шегичка от Господа. Може би предшествениците са намерили начин да пращат по тях кораби и информация, но ако е така, ние си нямаме идея как се прави. Най-доброто, което сме постигнали, е да цедим по тях материя. Стават за сифониране на вещество от една звезда в друга, но не са подходящи за почти нищо друго. Може би машинните хора са измислили начин да влагат информация в потока от тази материя, но ние така и не сме успели. Модулираме ли потока в единия край, сигналът все пак се размазва, докато материята излезе. И ние се сблъскахме с същото затруднение, призна Хесперъс. Е, за наш късмет можем да използваме червейните дубки да убиваме разни неща. Взимаш една прародителска дубка, но закотвяш само единия и край в звезда. Оставяш горивото да се излива от другия и край в празния космос. Обкръжаваш гърлото с машинерии за отваряне и прекъсване на потока вещество и го прицелваш в онова, което имаш желание да претрепеш. Ето ти огнепръскачка. Другият край в тази система ли е? Не е наложително. Може да се намира на стотици години разстояние. В една звезда може да има и по няколко кранчета, водещи до множество гърла. Смяташ ли, че и тук има няколко гърла? Няма начин да отгатнем, боя се. Може дори да не сме повредили онова, което улучихме. Може да сме обезвредили механизмите на гърлото, но се съмнявам, че сме постигнали нещо, което да не може да се поправи, стига противниците ни да разполагат с време. И защо биха използвали това оръжие вместо екс-оръдията? Най-вече заради обсега. Кобрата има по-голям обсег, макар че не е толкова разрушителна. За да стреля с хомункулусните оръдия, човек трябва доста да се приближи. За да разбият планетата за сбирката, преди да стрелят по нея, нападателите е трябвало да се озоват наистина близо. А как са могли да скрият екс-оръдията? Само вътре в кораби. Корабите са щели да бъдат забелязани, заключи Хесперъс.
но никой не би заподозрял нищо нередно, ако са използвали кораби на линията, пристигащи жентиански опознавателни сигнали. Роботът не отговори веднага. Не смятам, че е бил шокиран от предположението ми, по-скоро му се искаше да запази почтително мълчание. Предвид доказателствата, не хранех особени съмнения, че и той самият си е извадил подобни заключения. Осъществяването на засадата е било невъзможно без съдействието на джентианци. Пултът звънна, за да ме уведоми, че Мазириан отново ми сигнализира. Съобщението й беше кратко, просто низ координати. Дребен флирт леко пренастрой курса си и ми даде точен час за срещата. Имайки предвид намаляването на скоростта, щяхме да стигнем позицията на Мазириан след 12 минути. Кемпион, обади се след малко Хесперус, не искам да те стряскам, но виждам нещо зад Мазириан. Нямаше го преди секунди. Каквото и да е, изглежда голямо и се движи право към нас. Дребен флирт напрягаше сетива до крайност, сваляйки праговете на детекторите си така, че вече имах независими доказателства, че наистина в облака се крие и нещо друго. След няколко секунди то се появи на показвателя, мъглива топка, оградена в кутия и съпроводена от изумително редки данни, каквито корабът ми бе успял да изтръгне. Предметът бе добре прикрит, но голям, 5 или 6 км широк, и Хесперус беше прав, че се приближава. Може да е голям кораб или да е голям кораб, натоварен с оръдие Хомункулус, или просто да е едно от оръжията в самостоятелен полет, заключих. Виждам по-малки сигнали, групирани около него, може би други кораби. В този момент Мазириан се появи отново. Бяхме вече достатъчно близо, за да може тя без риск от прихващане да ми прати имаго. Силуетът се появи пред мен, отдясно на Хесперус. Тя се опитваше да бъде твърда, но не успяваше напълно да прикрие потреперването на гласа си. Веднага обръщай курса, Кемпион. Местят към теб едно от екс-орадията. Ако побегнеш и дадеш пълна газ, може и да останеш извън обсега му. Въпреки всичко ще те подгонят, но може би ще успееш да се задържиш на безопасно разстояние. Този път протоколът на съобщението на Мазириан позволяваше да й отговарям. Сигурно са разчитали да ме убият с плюещата кобра, но аз я повредих. Браво на теб, възкликна събеседничката ми с блеснали от възхита очи. Това няма да ги спре, но поне си им показал, че линията все още тъй искрица съпротива. Надявам се. А сега бягай. Даде всичко от себе си, Кемпион, но няма смисъл да умираш, за да се докажеш. Казах ти каквото можах. Щеше ми се да мога да ти предам затворниците, но... Въпреки това ще дойда, отвърнах. Ако си решен на тази спасителна акция, намеси се Хесперус, тогава ще направя всичко възможно да привлека огъня на хомункулусното оръдие. Ще подмина позицията на Мазириан с висока скорост и ще повиша видимостта си. Наистина ли искаш да го направиш? Вече съм се посветил на каузата. Ще съм в най-голямо приближение до позицията на Мазириан след 3 минути. След това ще наглася емисиите на импаса и излъчването на двигателя, за да примамя хомункулусното оръдие. Дори и да е в състояние да те вижда, съмнявам се, че ще успее да устои на по-близка мишена. Каквото и да се случи, Хесперус. Благодаря ти. Навлизам в радиомълчание. Ще се видим в междузвездното пространство, когато оставим това нещастно място зад гърба си. Имагото му се надипли и изчезна, оставяйки ме насаме с Мазириан. Ти току-що говори с машинен човек, нали? Как, в името на Бога, си врътнал този номер? Пълен съм с изненади. Следващите 3 минути отминаха като цяла вечност, през която следих как Хесперус се стрелва напред и след това прелита край позицията на Мазириан, прескачайки я на едва половин милион километра. По това време видимостта ми към приближаващия обект и ескорта му от кораби се беше подобрила значително. Безспорно беше, че това е хомункулусно оръдие. Виждах го от странична перспектива, но дребен флирт беше в състояние да екстраполира формата му в деликатната, подобна на цветче форма с тънко стебло, пъстта му, корона от прозрачни листенца, прошарени с жилки като крила на водно конче, неприятно съвпадение с данните на съкровищницата. Сигурно беше пристигнало скрито в корема на някой от нашите кораби, но вече нямаше нужда да го крият. Изящният му силует може и да изглеждаше уязвим, но крехкостта му бе измамна.
подсиленото с полета и бронирано с тях оръдие се задвижваше от шлепове до сущ, като собствените ми миноги. Те бяха прилепнали към стеблото като тръни и оставяха остри следи с маневрените си двигатели. Щом подмина Мазириан, Хесперус започна да настройва обшивката си, за да се направи по-видим. Стреля с собствените си оръжия срещу хомункулуса и ескортиращите го летала не с някакво очевидно намерение да причини щети, а с надеждата да предизвика отговор. Емисиите на двигателя му станаха по-шумни, вече можеше да бъде проследен на практика през цялата система. Пърслейн сигурно виждаше действията му, макар и да не беше в състояние да осъзнае важността им. Минута по-късно започнах собственото си забавене. Дребен флирт пренебрегна всичките си обичайни предпазни мерки. Двигателите пищяха в ушите ми, омекотителите предупреждаваха, че не могат да гарантират неутрализирането на хилядите джи, опитващи се да продължат движението ми по права линия. Направих гримаса и потънах по-дълбоко в креслото си, стиснал здраво под лакътниците, сякаш това щеше да има и най-малко значение, ако омекотителите се проваляха. Щом разстоянието между дребен флирт и кораба на Мазириан се смали до хиляди километри, а после и до стотици, за първи път ясно видях леталото, което бях дошъл да спасявам. Сестра ми беше сторила всичко възможно да се маскира, но не беше успяла да сътвори чудеса. Корабът ѝ беше развалина, повреден отвъд всяка надежда за възможен ремонт. Представляваше черупка с катковидна форма, дълга по-малко от километър от край до край и около 1,5 от километър в диаметър. Там, където се беше намирал двигателят, имаше идеално сферична дупка, все едно гигант е отхапал хрускава хапка от корпуса. В предния край носът беше разцепен като разбит семенник. Обшивката бе обсипана с сребристи кратери, следи от обстрел с по-малки оръжия или сблъсъци, като зловещи хромирани цветя на фона на среднощно черното на недокоснатите участъци. Но Мазириан бе действала изобретателно. Тя все пак имаше действащ импасор и бе събрала няколко милиона тона отпадъци в мехура заедно с кораба си, обвивайки ги около останките му, за да образуват тънък екран, който би осигурил известно прикритие, ако мехурът се разпадне. Отвъд мехура още няколко големи парчета скала бяха аранжирани така, че да осигуряват допълнителен камуфлаж. Гледани отблизо, изглеждаха неестествено, големи камъни, сближени в нещо като бебе астероид, с лъскав мрамор в сърцевината на този орляк от Канари, но тя сигурно бе разчитала да не попада под пряк оглед. «Много близо съм до теб», казах. «Товарният отсек вече е отворен, има достатъчно място да влезеш вътре». Но ще трябва да свалиш мехура и да се отървеш от прикритието. Страх ме е. Достатъчно близо са вече и ако махна мехура сега, няма да имат проблем да ме открият отново. Каза ми, че мехурът ти е на пъти без друго да предаде Богодух. Нямаш какво да губиш. Докато завършвах финалната фаза от доближаването си, ускорението ми спадна до броени джи скорост, а вниманието ми се стрелкаше обратно към Хесперус. Той беше започнал да маневрира, без същевременно да прекратява непрестанното нападение върху хомункулусното оръдие. Явно беше успял да постигне някакъв ефект, понеже два от ескортиращите кораби бяха тръгнали да се придвижват по-близо към него. Но самото оръдие не даваше признаци да захапва примамката. Двата ескортиращи кораба ускоряваха зверски по време на завоя си, почти толкова силно, колкото и самият Хесперус. Дребен флирт спря точно отвъд външния пласт, камуфлажни скали на Мазириан. Мехурът и присветна и корабът и започна да припълзява напред чрез тласкачите си, измъквайки се от буклуците, които бяха задържани вътре в импаса. Камънаците оставяха сребърни дръскотини по обшивката, когато се удряха в нея, цепеха се и се разпадаха. Тласкачите започнаха да светят живописно розово, давайки знак за притеснително заболяване дълбоко в механизмите си. То нямаше значение, от тях се изискваше само да избутат кораба няколко стотин метра и след това можеха да бъдат изхвърлени. Пратих две от миногите да пренаредят канарите в самоделна преграда между нас и хомункулусното оръдие. С достатъчно интелект да не се нуждаят от постоянен надзор, те се захванаха за работа с такова бясно стрелкане, че се носеха напред-назад твърде бързо да ги проследи човешкото око. Докато ми ногите бяха заети, аз обърнах дребен флирт така, че трюмът да дойде на права линия и свалих собственото си защитно поле. Ми ногите бръмчаха около мен като трудолюбиви пчелички, давайки всичко от себе си да подкарат по-големите канари, обезпокоени от появата на Мазириан.
Внезапно дори останките от кораба и ми се сториха твърде големи да паснат, сякаш не бях преценил добре капацитета на товарния си триум. Откачи тласкачите си, наредих на Мазириан. Вече имаш достатъчно инерция. Аз ще се погрижа за останалото. В този миг някой сякаш обели половина небе, за да разкрие ослепителна белота отдолу, все едно чернотата на нощта е просто тънък като яйчена черупка пласт, прикриващ невъобразима ослепителна яркост. Нареещия се пред мен под дребен флирт ми изписа литания от оплаквания, голям участък от обшивката бе понесъл умерени щети, една от светулките бе излязла от строя. И магото на Мазириан примигна и се появи отново. Току-що използваха оръдието. Кимнах, и аз така бях предположил. Пострадали? Мисля, че скалите си го отнесоха. Все още сме извън ефективния смъртоносен обхват. Удари ли те? Нищо непоправимо и нищо, което да ни попречи да се измъкнем. Не ми се щеше и да си помисля какво би станало, когато оръдието се озове по-близо. Технически то дори не ни беше докоснало. С треперещи ръце проследих как съсипаният кораб на Мазириан започна да навлиза в товарния ми триум с, както ми се стори, само ангстриоми оставащо от всички страни разстояние. Дребен флирт издрънча, когато нещо се удари в него. Но бавното дрейфуване продължи. Превключих на вътрешни камери и видях, че руината си проправя път в триума, все едно някакво отвратително същество се мъчи да обладае тясната берлога на друго животно. Парчета от кораба на Мазириан, особено около вече съществуващите ядра на поражения, направо се отчупваха от корпуса. Небето отвъд небето отново побеля, този път по-ярко, превръщайки триума и кораба в очертани в розово силуети, и дребен флирт ме осведоми, че е понесъл още щети. Една от скалите се изтърколи в страни от изградената от миногите стена, страната, обърната към оръдието, сияеше нагорещена до червено. Мазириан се пропъхна през шлюза. Пресегнаха се хващачи, които да закрепят кораба и неподвижен. Вдигнах им паса си и дадох команда за движение. С по-малко свободни да ме бутат миноги дребен флирт не можеше да поддържа предишното си темпо на ускорение. Реших, че ще рискувам да прекъсвам мехура, позволявайки на двигателя да допринесе за усилието. На 1000 G стената от канари се отдели зад мен с обезоръжаваща лекота. Беше съблазнително да си мисля, че вече съм оставил достатъчно безопасно разстояние между себе си и хомункулусното оръдие, но случаят не беше такъв. Когато отново открих вечерник, Хесперъс го насочваше към оръдието, изпълнил завъртане на място, което би смазало повечето кораби, да не говорим за човешките им обитатели. Хесперъс, прошепнах, не го прави. Измъкваме се успешно. Сякаш той би могъл да ме чуе и би ме послушал, дори ако можеше. Оръдието стреля отново. Този път в пороя от светлина, който разряза небесата, имаше зъбата асиметричност. Когато светлината отслабна, остана нещо брахиформно и ярко. Оръдието бе създало лезия, враговете сигурно го използваха на границата на мощността му в стремежа си да ме убият. Нямаше какво повече да сторя, за да подобря шансовете си. Дребен флирт даваше всичко от себе си, за да се измъкне колкото се може по-бързо, а както и да кършех ръце, нямаше да променя ситуацията. Но не можех да обърна гръб, преди да видя какво се е случило с Хесперъс. Глава 12. Видя ли го да умира? Попитах. Да, отвърна Кемпиан. Съжалявам. За теб и за него. Бяхме на борда на дребен флирт, гушнати заедно. Излязохме от облака и сега се намирахме в междузвездното пространство, набирайки круизна скорост. Бях се прехвърлила на борда веднага, щом корабът на Кемпиан стигна в обхвата на моя. Прегърнахме се и се притиснахме толкова здраво в обятията си, сякаш се бяхме събрали отново само временно, ситуация, която можеше да бъде променена всеки момент, ако Вселената си променеше намеренията. Целунахме се и след това целувката ни се превърна в упражнение по трескаво взаимно опознаване, сякаш часовете, които бяхме прекарали разделени, стигаха да изтрият спомените ни един за друг. Отървахме се от дрехите си и правихме любов, задрямвайки до полусън, преди да подемем отново, докато и двамата не изпаднахме в онова благословено безсъзнание, изтощени, но щастливи, задето сме оцелели. Сега бяхме будни отново, притискахме се един към друг като двама изтощени пловци, всеки използващ другия за опора. Трябва да те представя на новите гости, каза Кемпиан след дълго мълчание, през което почти бях пропаднала отново в съня.
Те добре ли са? Проверих ги, разбира се. Само Аканайт Звезда и Мазириан са будни в момента. Но реших, че ще оставя голямото приветствие за момента, когато и ти ще можеш да го споделиш. Предложих да изчакат в градините, докато си готова. Звезда Аканайто Танго. А цоните, вълче биле, сама китка. Ами затворникът или затворниците. Научи ли нещо повече за тях? Нищо освен това, което Мазириан вече ми каза, че случилото се по някакъв начин е предизвикано от мен. Доколкото знаем, е възможно Мазириан да разправя небивалици или пък затворникът да я наговори лъжи. Лъжа, която просто случайно включва мен като подробност. Нямах какво да отговоря по въпроса. Измихме се, облякохме се и след това се прехвърлихме през кораба до градините на Дребен Флирт. Направих всичко възможно да скрия загрижеността си за Кемпиън, но през цялото време в мислите ми се въртяха възможните варианти. Как би могло засадата да има нещо общо с партньора ми, ако той беше толкова подозрително закъснял за събирането? Нямаше никакъв смисъл, освен ако причината не беше нещо, случило се по време на предишната ни сбирка. Нещо в записа на Кемпиън, с други думи. Но ако случаят беше такъв, то тогава бяхме изправени пред организация, която нямаше нищо против да планира изтреблението ни по време на цяла обиколка, което си е по-дълго от живота на цели планетарни цивилизации. С други думи, организация, подготвена да е търпелива като змия. Всичко се свежда единствено до бдящите, казах. Кемпиън отвори вратата в каменната стена, която обикаляше градините. Какво общо имат бдящите с каквото и да било? Помисли си само. Ако не беше ги посетил по време на предишната обиколка, нямаше да те натоварят да мъкнеш доктор Менингс при тях. Ако не ти бяха натресли него, нямаше да се озовем отново в онзи сектор на рукава щит кръст. Нямаше да срещнем нито кентаврианите, нито Атежга, и най-вероятно нямаше да закъснеем за сбирката. Да, но освен това нямаше да се натъкнем и на Хесперъс, той щеше да си остане пленник на Атежга. Нали виждаш на къде бия? Все още не съм сигурен какво общо има това сказаното от Мазириан. Може и да няма, но ако всички тези събития са свързани с посещението ти при бдящите, то как да знаем, че нещо друго не е? Все пак централната част на записа ти от миналата обиколка се върти около него. Ами ако в спомените ти е имало подробност, нещо, свързано с бдящите, което не се е харесало на някого? Каква подробност, например? Понякога Кемпиън успяваше да бъде направо свръхчовешки изнервящ. Нямам представа. Но при липсата на по-добра идея не е ли разумно поне да обмислим такава възможност? Това ще означава да прегледаме отново записа ми, промърмори Кемпиън, сякаш ставаше дума за някакво непреодолимо препятствие. Може все пак първо да проверим какво имат да кажат затворниците. От всички обособени в кораба на приятеля ми пространства най-много харесвах градините. Влязохме в тях през порта във висока, покрита с брашлян стена. От нея тръгнахме по криволичеща пътека надолу по полегата ливада, осеяна с скулптури, слънчеви и водни часовници, вятърни чанове, елегантни подвижни статуи и пенещи се железни фонтани, и стигнахме до дулчинка, заобиколена с дървета. В средата на дулчинката имаше малка лятна беседка, обла дървена постройка с коничен покрив, обкръжена от воден ров, който на свой ред бе свързан с по-голямо езеро, ровът бе прекрачен от боядисан в червено мост с китайски дизайн. Видимото небе беше безоблачно, емайлово синьо като на стотици хиляди светове. Структурата на градините и приятният климат на този вечен слънчев следобед никога не се променяха. В небесата се въртяха звезди, които не са съществували по времето, когато тук е била насипана първата шепа пръст. По онова време са сияли звезди, които днес са воали от мъртъв газ, стрелнали се в мрака. Безброй цивилизации се бяха издигали от тъмнината, бяха се смятали за господари на сътворението и бяха пропадали отново в бележките под линия на историята. Мазириан и Аканайт ни чакаха на една от пейките в лятната беседка, а помежду им имаше поднос с храна и вино. Здравей, Пърслейн! Казаха почти в унисон, когато се гмурнах в тъмната вътрешност, следвана по петите от Кемпиън. Радвам се, че и двамата се измъкнахте. Казах. Измъкваме се, нали? Попита Мазириан, насочвайки въпроса си към Кемпиън.
Късата и руса коса беше с цвета на изсушена от слънцето слама, а кожата й беше бледа, почти прозрачна, с деликатни шарки от лунички с цвят на мед, посипани по бузите. Боя се, че е твърде рано да се каже, отвърна Кемпион. Увеличаваме разстоянието между нас и врага, но няма да се чувствам наистина в безопасност, преди тази система да остане само лош спомен. Канех се да питам, обади се Аканайт, поспирайки се да отпия от бокала, който държеше. Беше мускулест и мургав, с черна брада, вулгарно прошарена с сребро и с шепа звънтящи пръстени, увиснали от едното ухо. Да сте чули вести от някой друг. Ясно, че за себе си бяхме сигурни, но нямаше как да рискуваме да огласим присъствието си из целия облак. Ако там е имало и други, отвърна Кемпион, то не ни се обадиха. Съжалявам, ще ми се новините да бяха по-добри. Не е твоя вината, старче. Единственият друг оцелял, за който знаем, беше Фескю, казах, намествайки се на отсрещната пейка. Събух обувките си, подгънах крака и обгърнах глезените с ръце. Натъкнахме се на съобщението му. Той се опита да ни разубеди да влизаме в облака, но решихме да си пробваме късмета. Мазириан изгледа Аканайт с подвежди, след това се обърна към мен. В такъв случай явно не знаете за Фескю. Той е мъртъв, обясни спътника ти. Остана тук, когато повечето оцелели вече бяха успели да напуснат системата. Това съобщение трябва да беше сред последните му постижения. Новината ме удари лошо. Бях приела за даденост, че Фескю е сред живите, как иначе щеше да е в положение да изпрати предупреждението си, ако не е успял да преживее засадата? Какво се случи? Попитах. Проблем с двигателите. Мазириан уморено поклати малката си руса главица. Фескю се опитваше да отвлече вниманието, да държи нападателите заети, докато неколцина от нас успеят да се измъкнат. Той самият можеше да избяга, ако беше избрал да го стори, но мислеше за доброто на линията. Недооценила съм го, казах. Не си единствена, призна Кемпион, свел засрамено глава. Нека не се натъжаваме, ободри някакъв Найт. Достатъчно е, че сме оцелели да го помним. Да почитаме името му и тъй нататък. Нека накараме старото копеле да се гордее с нас. Той ръгна окуражително Кемпион. Нали така, старче? Точно така, съгласи се приятелят ми. Мазириан си наля още вино, докато Аканайт дъвчеше краишник хляб. Навън птичките чурликаха и бризът люлееше тръстиките около плитки и ров на беседката. Само вие двамата ли сте? Попитах. Ние сме единствените будни в момента, каза Аканайт. Има още трима в суспендиране, Лусърн, Малилот и Валериан Звезда, и затворниците, разбира се. Звезда Лусърн, Малилот и Валериан от Анго. Лусърн, Малилот, Валериан, Люцерна Алфалфа, Комунига, Дилянка Валериан. Кемпион се наведе да си вземе зърно грозде от подноса. Нуждаете ли се от нещо специално? Медицински преглед или нещо подобно? Двамата ни нови гости се спогледаха за момент, преди Мазириан да отговори от името и на двама им. Всичко е наред. Преживяването беше стресиращо, но корабът се грижеше добре за нас. Ако е имало проблем с дажбите ни или с животоподдържащите системи, един или повече от нас щяха да влязат в постоянно суспендиране. За щастие така и не се стигна до това. Били сте будни от засадата насам? Попитах. Щяхме да се побъркаме от напрежение, ако не разполагахме с възможност за суспендиране, отвърна Мазириан. Редувахме се. Корабът беше инструктиран да събужда един или двама от нас, ако засече нещо аномално. Можеше да попаднете на Лусърн или някой от другите двама, но сега беше наш ред. Може моментът да не е най-подходящият, обади се Кемпион, но ще да е било трудно да се докара някое от тези оръдия близо до планетата за срещи, ако не е било скрито. В някой от нашите кораби. Попита Аканайт. Не ми харесва тази мисъл, но... Прав си. Оръдията бяха общо три, добави и плюещата кобра, и се намираха в корабите на Съфрън, Скейбиас и Тиър Звезда. Но те самите не участваха в заговора. Предполагам, че враговете са заловили леталата и ми са разбили протоколите на линията. Аканайт продължаваше да се взира в Кемпион, сякаш не можеше да има никакво друго обяснение, сякаш да си помислиш нещо друго беше ерес. Няма начин да са били съучастници, ако това намекваш. Звезда Съфрън, Скейбиас, Тиаротанго. Сафрън, Сцабиоус, Таре, Шафран, Самогриска, Фии.
В този момент не бива да изключваме нищо, отвърна Кемпион. Мазириан изсумтя през нос. Време е да приемем възможността за участие на линията, Аканайт. Дори Фескю хранеше подозрения. Не можеше да разбере как са разбили частната мрежа, освен ако някой от нас не е участвал. Участието не означава непременно доброволно съучастие. Възрази Аканайт. След това вдигна едрите си длани в защита. Нека не се караме за това. Ще има време да си задаваме неприятни въпроси, когато стигнем до убежището. Няма да се поколебая да ги задам, щом доказателствата се насочат натам. Аз също си взех парче хляб. Нито пък аз. Мазириан прокара длан по желязно сивия обков на криофага на Малилот. Би трябвало да ги събудим. Така се споразумяхме да сторим, ако има промяна в положението ни. По-мило би било да не го правим, възрази Аканайт. Поне докато не стане ясно, че със сигурност сме се измъкнали. Можем поне да ги преместим на дребен флирт, предложи Кемпион. На борда има вече предостатъчно спящи, още няколко няма да са проблем. По-лесно ще е да ги наблюдаваме, ако са всички заедно. Не те имах за загрижен за гостите тип, сподели Мазириан с развеселена усмивка. Просто така се случи, отвърна Кемпион. Затворниците се намираха в помещение, различно от това на джентианските дяловеци. Мазириан се отправи към първия саркофаг, разкопча тежките скоби и широко отвори гравираните месингови врати. Вътре бе издигнато скеле с древна апаратура, рамката, крепяща набора импасори, захранващи ограничителния мехур. Той беше почти прозрачен и приличаше на сфера от издухано стъкло, достатъчно голяма да погълне трон. Вътре в мехура плуваше още една рамка, на която бяха закрепени механизмите за времева компресия. Те създаваха вторичен мехур, прошарен с червено, сякаш стъклото е било отцветено. Във вътрешността му се рееше кресло с ръбове, извити така, че да пасне вътре в полето. На този трон с висока облегалка, добре закрепен, за да не прави неволни движения, седеше човек. Мъртвешки неподвижен като холограма, той не беше нито мъртъв, нито прожекция. Това Грюс ли е? Попитах, спомняйки си какво вече е споделила Мазириан с Кемпион. Така ни се представи, отвърна тя. В линията Марселин действително е имало Грилс до преди няколко обиколки. И, разбира се, на Марселин беше поверена отговорността за екс-орадията. Но няма как да се убедим дали казва истината, докато не проникнем в черепа му. Как ги заловихте? Попита Кемпион. Няколко дяловека свалиха прикритията си и побягнаха към междузвездното пространство, обясни Мазириан. Враговете се опитаха да ги спрат, те наистина не искат никой от нас да напусне системата и са готови на всичко да ни спрат. Фескио прихвана един от корабите на нападателите и го повреди лошо, а останалите джентианци успяха да избягат. Според мен Фескио така и не разбра, че на борда на вражеското летало имаше останали оцелели, той беше мъртъв по времето, когато ги прибрахме. Кемпион се намръщи. Какво искаш да кажеш? Повреденият враг издрейфува в обсега на моя кораб. Надявахме се, че носи оръжия или запаси, които да сме в състояние да използваме, и решихме да рискуваме да свалим импасора и да пратим совалка. Беше си риск, не мисли, че не се скарахме за това. Мазириан изгледа изподвежди Аканайт. Аз не одобрих решението, признавам си. Но в края на краищата това се оказа правилният ход. На борда на руината нямаше кой знае какво полезно, но се здобихме с четирима затворници. Тя се ухили. Страхливци, ако имаха и един шибан атом смелост, щяха да се самоубият, вместо да допуснат възможността да ни паднат в ръцете. Почти веднага ги поставихме в стаза, допълня Аканайт. Саркофазите са стари, но разполагахме само с тях. Ако ги бяхме оставили по корабно време, щяха да имат възможност да избягат, да предупредят другите ни противници или да осъществят самоубийство. А преди да ги заключите? Попитах. Разпитахме ги, колкото ни беше по силите, обясни той. Не научихме обаче нищо полезно. Освен от Грилс. Това стана, след като го поставихме в стаза, Мазириан докосна част от уреда отляво на вратата и отвори скрит панел в корпуса му. Беше оборудван с тежки пиринчени ръчки, сложно гравирани скали и циферблати. Главният контролен орган представляваше ръчка, въртяща се по градуирана скала отляво надясно. В момента беше бутната на 4-5 надясно и нагласена на 100 000. Това беше достатъчно да подсигури, че една секунда време,
преживяно в стазисния саркофаг, е равно на един ден, както се измерва извън него. Логаритмичното управление можеше да бъде включено до край надясно, давайки времево съотношение 1 към милион, но дори с най-доброто оборудване това беше стойност, предназначена да се използва само при извънредни обстоятелства. Сега е в относителна безопасност, обясни Мазириан, стрелвайки с поглед пленника Марселин, но когато го намалихме доста, започнахме да наблюдаваме признаци за нестабилен колапс на полето. Държахме го достатъчно ниско, за да го достигнем с синхромрежа и да можем да говорим с него, но не искахме да си насилваме късмета. Не те обвинявам, казах. А другите? В също толкова лошо състояние са, да не кажем повече. Апаратурата на Грил се най-добрата от четирите, другите три са дори по-нестабилни. Мазириан затвори контролния панел, след това хлопна и гравираните врати. Не бих препоръчала да опитваме да го вадим, преди да стигнем планетата Беладона. Там поне ще бъдем в състояние да се възползваме от техническата помощ на останалите от линията. Каквото е останало от нея, уточних. В убежището ще сме доста, заяви Мазириан. Наречи го въпрос на вяра, ако щеш. Но ако не вярвах, че... Бих сложила край. Доброволно ще ида в небитието. Всички се чувстваме така, увери я Кемпиан. А Канайт се обърна към него. Ти каза ли на Пърслейн какво ни съобщи Грилс? Тя знае. И какво мислите двамата по въпроса? Умирам си да разпитам Грилс лично. Усмивката на Канайт беше мрачна. Ще имаш тази възможност, не се безпокой. Вярвам на Грилс, казах. Не е приятно, но защо да си измисля подобно нещо, освен ако има някаква почва? То не прави Кемпиан съучастник в събитията. А доктор Менингс, той какво има да каже? Поинтересува се Мазириан. Напоследък не е разговорлив, отвърна Кемпиан. Умря, обясних. Повреда в цистерната. А Канайт се намръщи. Страхотен избор на момент, старче. Кемпиан вдигна ръце. Не беше по моя вина. Имах стриктни инструкции да не докосвам цистерната му и не съм я пипал. А Канайт го тупна по гърба съвсем дружески. Ако ще се почувстваш по-добре, ще хвърля едно око на цистерната. Но от сега мога да ти кажа какво ще намеря, като се имат предвид всички акватични, които съм срещал. Ръждиво парчете некия, дето няма чарк на по-малко от милион години и е готово да се разпадне на момента. Благодаря, отвърна Кемпиан с изненада в гласа. Виждаш ли, и той си има положителните черти, каза Мазириан. Точно в този момент сребърни крила зашепна в главата ми и ми каза, че има нещо жизнено важно, което трябваше да знам. Образът беше квадратен обем, разделен на кубични клетки от скелефини зелени линии. В единия край на дълбината му бяха изобразени нашите два кораба, достатъчно близо един до друг, че да изглеждат почти като един слят корпус. В другия край се намираше хало от размазана светлина, показващо хелиопаузата на системата, която току-що бяхме напуснали. Границата, където влиянието на звездата ставаше пренебрежимо и отвъд което можехме да се смятаме наистина в междузвездното пространство. На средата на правоъгълника бяха разположени три икони, изобразяващи трите кораба, които преследваха Кемпиан още откакто беше спасил Мазириан и останалите. Вече знаем за тези кораби, отбеляза Аканайт. Може да съм тъп, но не ми е съвсем ясно за какво е цялата суетня. Бяхме се прехвърлили на моя кораб. И четиримата стояхме на мостика на сребърни крила, строени около централния показвател. Един от трите кораба изпреварва другите два, казах. Заради това е цялата суетня. Аканайт се почеса по брадата. Да, като го споменаваш, малко странно изглежда. Триото икони образуваха разтегнат триъгълник, на чието връх се намираше самотният кораб. Ние всички ускорявахме здравата. Беше нужно само да се погледа изображението за няколко минути, за да се забележи постоянното движение на мрежата отляво надясно и как магнитопаузата бавно изчезва от рамката. Ако имаха мощност в резерв, вече щяха да са я използвали, казах. Има само едно обяснение. Знам, че смяташ, че си видял да го разрушават, Кемпиан, но този трети кораб може да бъде единствено вечерник. Сигурно в крайна сметка е преживял нападението. Директно попадение от Ексоръждие. Усъмни се, Кемпиан. Не твърдя, че е невредим. Но с самия Хесперъс няма пряка връзка. Поинтересува се Мазириан. Нищо, само позивните,
които по взаимно съгласие инсталира на кораба си. Предполага се, че Хесперас е единственият, способен да излъчва този сигнал. А може ли някой да се е качил на борда и да е разбил предпазителите? Попита Аканайт. Теоретично да, но нападателите му би трябвало да са много умни и много бързи, а и по някаква причина Хесперас да не е разрушил сигналната апаратура, въпреки че е знал, че проникват на борда му. Значи вероятно е той, но няма как да провериш, уточни Мазириан. Не и докато не отворим вечерник и не надникнем вътре. Аканайт видимо се притесни. С други думи, да го оставим да ни догони и да видим какво ще стане. Няма да стане. По-бързи сме от него и освен ако не ни се повреди двигателят, положението няма да се промени. Той може и да има някакви резерви от псевдотяга, но предвид обстоятелствата, силно се съмнявам. Мазириан прехапа устна. Значи каузата е изгубена. Освен ако не се върнем за него, обясни Кемпиан. Кимнах. Той изпраща сигнала, понеже иска помощ от нас. Помогна на линията Джентиан в миг на нужда. Не можем да му обърнем гръб точно сега. Сигурно пропускам нещо, намеси се Аканайт, но ако сега обърнем или дори забавим, няма ли опасност да попаднем отново в обхвата на убийците? Има и други възможности, обясних. В трюма си разполагам с много кораби. Някои от тях са способни на много по-голямо ускорение, отколкото дребен флирт или сребърни крила. Не завинаги, но достатъчно задълго, че да стигнат до Хесперас и да се върнат. Мазириан все още не изглеждаше убедена. Това наистина ли е осъществимо? Така де, идеята на теория е добра. Но на практика ще режеш косама на две. Изпълнимо е, увериха. Вече бях настроила показвателя и сега на него имаше икона, която напуска сребърни крила и се стрелва назад към вечерник. Наложих овоидните образи, които показваха вероятния обхват на вражеските оръжия, ако приемем, че корабите не носеха нищо от мащаба на хомункулусните устройства или плюеща кобра. Продължих. Ако Хесперас поддържа настоящата си скорост, ще можем да го стигнем, дори без да попаднем в обсега на оръжията им. След това тръгваме обратно към сребърни крила и се прибираме отново на максимално ускорение. И при това пак ще се отървем от враговете и ще успеем да завием на време към убежището, без да могат да ни проследят. Има обаче елемент на риск, обади се Мизариан. Свихра мене. И вдишането има рисков елемент. Не че съм против да го спасяваме, обади се Аканайт, но от сега нататък всяко действие, което предприемаме, ще трябва да се преценява спрямо съществуването на цялата линия. Просто вече няма място за храбри жестове. И аз се чувствам по същия начин, уверих го, но знам също и че ако не сторим това за Хесперас, няма да имаме право да се наричаме джентианци. Във всеки случай линията, такава, каквато е, няма да бъде заплашена, увери ни Кемпиан, кимвайки към другите двама. Ние с Пърслейн се споразумяхме, че вие ще останете на борда на дребен флирт, а ние двамата ще вземем един от корабите в трюма на сребърни крила. Самият той ще трябва да забави малко, за да може леталото ни да го догони, но е в състояние да навакса отново, когато се върнем на борда. И вие и двамата ще се качите на онзи кораб, който ще спасява Хесперас? Попита Мазириан. Обсъдихме го. И на двамата не ни харесва идеята единият да продължава без другия, така че определено има смисъл. Има и друг начин, каза Аканайт, сякаш идеята се оформяше в главата му, докато изричаше думите. Ако този Хесперас е сторил толкова много за линията, както казвате, то тогава спасяването му става и наша отговорност, не само ваша. Аз трябва да се кача на онзи кораб. Немислимо, отвърна Кемпиан. След всичко, което сторихте за нас, не мисля така, старче. Понечих да се обадя, но Аканайт решително вдигна длан. Няма смисъл, Пърслейн, вече взех решение. Сигурен ли си? Попита Мазириан тихо. Убеден съм, той кимна решително. Наистина. Какъв точно кораб имаш на ум, Пърслейн? Разполагам с яхта на ръбобегачите. Много изискано. Не е пускана от около 3 милиона години, планетарни. Устройва ли те? Строили са ги за вечността. Просто ми покажи как да подкарам това чудо. Аканайт се върна почти толкова бързо, колкото и изчезна.
Преди миг стоях в трюма, взирайки се в уловно черното небе, обсипано с изкривена от доплеровите ефекти звездна светлина. В следващия миг, ето ти ръбобега ческата яхта в хром и златно, готви се за финален заход, сякаш е изникнала от небитието зад кърмата ми. Ние с Кемпиан и Мазириан се озовахме на борда и практически преди задържащото поле да я е закачило на мястото й. Тогава научихме и какво се е случило с Хесперъс. Беше жив, когато се добрах до него, обясни Аканайт. Помръдна леко. Осъзнаваше присъствието ми. Но не разполагахме с никакви доказателства, че Хесперъс осъзнава каквото и да било в момента. Главата му не мръдна, изражението на лицето му не се промени. Очите му, които бяха примигвали между тюркоазно и изумрудено, сега бяха лишени от интелект. Единствен признак, че все още е жив в определен загадъчен смисъл, беше продължаващото движение на светлинките в замрежените прозорчета в черепа му. Но тези светлинки мърдаха полека, а цветовете им бяха приглушени, като последните въгленчета в огнище. И все пак изпращането на опознавателния сигнал бе изисквало упражняването на определена съзнателна воля. Липсата на признаци на живот не беше най-притеснителното нещо у Хесперъс обаче, дори ако светлинките бяха угаснали, щях да си кажа, че се е поставил в машинния еквивалент на дълбока кома, за да може да съхрани по-добре функциите си, докато изчаква да го спасим. Пред нас обаче не се намираше роботът в цялост. Лявата му половина липсваше почти изцяло или по-скоро беше скрита, или погълната, в изкривена сплав от черен и златен метал, която очевидно представляваше отчасти негово продължение и отчасти израстък от тъканта на кораба, която се беше инфилтрирала и комбинирала с собственото тяло на Хесперъс. Корабът бе изчезнал, но ясно виждахме сребристите повърхности, където Аканайт е бил принуден да реже през масата, за да освободи робота. Нямаше време да го обмисля както трябва, каза той, сякаш действията му се нуждаеха от обяснения. Едва имах време да го освободя. Имаше ли някаква промяна? Попитах. Може и да съм прав, че светлинките помръкнаха леко, но те и поначало не бяха особено ярки. Не знам дали тази допълнителна маса го поддържа жив, или го убива бавно. Когато корабът е бил повреден, каза Кемпиан, ремонтните му системи сигурно са се побъркали. Смятам, че Хесперъс е попаднал в цикъла им, изглежда, че корабът се е опитвал да го впише в собствената си матрица, сбъркал го е с някакъв повреден компонент. Тогава е било грешка да го отделям от кораба. Хесперъс е пратил сигнала с причина, възразих. Вероятно е знаел, че не може задълго да запази преднина пред враговете ни. Каквото и да стане, дал си му по-добър шанс, отколкото е имал там. Надявам се. Не знам как ще го извадим от това състояние обаче, каза Кемпиан, застанал с ръце на хълбуците, като градинар, оглеждащ парцел в градината си. Поне според мен, заявих, най-доброто, което можем да сторим за него, е да го поставим в суспендиране и да го върнем възможно най-бързо под грижите на други машинни хора. Не съм дори убеден, че разполагаме с достатъчно голямо помещение за стаза, отвърна Кемпиан. А и не е много разумно да започнем да го кълцаме на парчета, докато се събере в някое. Вгледах се в бавния танц на помръкналите светлинки. Не може просто да го оставим в това състояние. Няма да го направим, каза Кемпиан. Ще го сканираме, както ти предложи, и ако има очевиден начин да му помогнем, нещо, за което да сме сигурни, че няма да го нарани, ще го направим. Но ако не видим такъв вариант, ще почакаме да стигнем до Беладона. Просто ще стискаме палци да се появят други машинни хора, гости на някой от оцелелите, и те да знаят какво да сторят. А ако няма такива? Е, ние не сме чудотворци, заяви приятелят ми тихо. Ще сторим най-доброто по силите си. Това е, на което може да се надява всеки. Сканирането не донесе по-добри новини. Структурите под споената черно-златна външна плоча бяха сложни и преплетени, части от Хесперъс навлизаха дълбоко в масата и обратното. От лявата му страна нищо, включително живата рука, или почти нищо не бе запазило анатомична цялост. В комбинираната структура се наблюдаваше активност, имаше артериален поток от енергия и материя, който посочваше наличие на съществуващи процеси. Аканайт бе имал късмета да не прекъсне никой от онези токове, докато бе освобождавал Хесперъс, но очевидно бе възможно последващи опити за премахване на спойките да нанесат повече вреда, отколкото полза.
Несъмнено там вътре още имаше мисъл и роботът намери начин да комуникира с нас, макар и за кратко. Случи се малко след като вече бяхме завили към Невма, убежището Беладона, уверени, че преследващите ни кораби вече са изостанали твърде много, за да проследят движенията ни. Именно аз го забелязах по време на един от периодичните и все по-редки опити да извлека някакви признаци, че Хесперас ме разпознава. Взирах се в очите му и в трепкащите прозорчета, когато вниманието ми привлече тремор на ръба на полезрението ми. Погледнах надолу и видях, че палецът на дясната му ръка, единствената видима, потръпва при най-горната си става, сякаш този пръст е засегнат от гърчове, докато останалите са парализирани до тотална неподвижност. До този момент палецът не бе помръдвал. В течение на няколко секунди се взирах в дланта, преди да си спомня какво бе направил Хесперас с бокала за вино. С нарастващото чувство, че явлението навярно е краткотрайно, прозорец на изумителна комуникация, който може да се затвори всеки момент, изхвърчах от стаята към най-близкия правач и го накарах да врътне на бял свят нов бокал. Притиснах го в дланта така, че палецът да се облегне в стъклото, сякаш това щеше да е всичко, което е необходимо да направя. Но палецът просто издраска вертикална бяла линия в стъклото, задълбавайки прореза с всяко следващо движение. Взрях се в лицето на госта ни с надежда за улика, за нюанс на изражение, което да ми проясни ситуацията. След това си спомних как той въртеше бокала в пръстите си, докато палецът му работеше нагоре-надолу, извайвайки образа линия по линия, имитирайки метода на действие на сканиращ лъч. Деликатно стиснах чашата, докато палецът на робота още се движеше, и започнах да я въртя толкова бавно и гладко, колкото бях способна, а на повърхността и нещо започна да придобива форма, не линия, а правоъгълник с образ, твърде блед и неясен, за да различа съдържанието му, преди Хесперас да го завърши. Разбрах кога е приключил, понеже палецът спря да се движи. Когато взех чашата от ръката му и докоснах пръста, той беше скован и мъртъв като цялото тяло. Но доказателството, че се е движил, бе в мен, надраскано неоспоримо върху бокала. Вдигнах го към светлината, но в началото наборът штрихи нямаше никакъв смисъл и се зачудих дали видяното не е просто рефлективно потрепване. Боях се, че толкова отчаяно ми се иска Хесперас да се върне при нас, че съм се вкопчила в безсмислено трепкане на труп. Но в нанесените дръскотини имаше смисъл. Изображението беше почти неразличимо бледо, на практика почти изгубено сред неравностите, но Хесперас все пак бе гравирал явен дизайн върху чашата. Беше кръгла картинка, обрамчен с спици ръб, като колело на каруца с дебела ос. Не знам дали можеш да ме чуеш, казах, обръщайки се към нямото тяло, но каквото и да е това, каквото и да се опитваш да ми кажеш, ще го открия и ще изпълня волята ти. Обещавам ти. Не очаквах реакция и не получих такава. Част трета. Дойде ден, в който научих истинската и ужасна тайна на майка ми и причината къщата ни да е в това състояние. Случи се след поредното посещение на малкото момче. Бях започнала и да го ценя, и да го мразя, до сущ тъмна половина от собственото ми съзнание. Беше минала поне година и половина, а може и повече, откакто го бях посветила в тайните на придворие. Той бе успял да се всели в херцог Мордакс. Упражнението изискваше уреждането на серии умствени стъпки, всяка от които отнемаше поне по една следобедна сесия от играта. В началото приятелят ми се възцари в съзнанието на придворен конник, който стана шпионин с твърдението, че знае къде точно се крие магиосникът Калидрис. Ездачът стигна до черния замък, където го спряха, но му позволиха да влезе, понеже беше невъоръжен и притежаваше или така твърдеше жизнено важни сведения. Херцог Мордакс го прие, но момчето откри, че не може да се премести в съзнанието му. Правилата на играта бяха подли и се налагаше да ги изучи чрез метода на пробата и грешката. Едно от започналите да се изясняват точно по онова време правила беше, че човек може да се мести от герой в герой само ако преходът не изисква прекалено голям социален скок. Селянинът не можеше да се смени с крал, дори ако господарят коленичи да целуне крепостния си. Но ниско поставеният можеше да стигне до висшестоящия, ако прескочи в главата на ковача, после на оръжейника, а след това на офицер от кралската стража и тъй нататък, да измине пътя чрез по-малки крачки. Понякога не беше възможно да се смени героят между една сесия и следващата, но това беше част от богатата, разгърната текстура на играта.
Тя беше трудна и бавна, но понеже на всяка стъпка човек имаше достъп до спомените и личността на обитавания от него герой, рядко биваше скучна. Твърде често се оказваше, че наложената личност е толкова доминантна, че трябва да се концентрираш, за да запазиш плана, който си си начертал 3-4 героя надолу по веригата. Лично аз само рядко напусках главата на принцесата, от време на време прескачах в умовете на придворните й, за да се убедя, че никой от тях не крои планове срещу нея. Когато откривах потенциален предател, камериерка, чийто брат е бил заловен да краде на територията на двореца и е бил екзекутиран, я подлагах на разпит в ръцете на главния си инквизитор. Тя загина, преди да признае намеренията си да ме убие, но си останах убедена във вината й. По това време беше станало ясно, че придворя никога няма да бъде пуснат за масово производство. Дозината прототипове, един от които беше и моят, щяха да си останат единствените на света. Макар подробностите да бяха неясни и да стигаха до мен основно посредством малкото момче, твърдеше се, че игрите са започнали да оказват противоречив и продължителен ефект върху умственото състояние на децата, които играели с тях. Те пренасяли част от спомените и личностните черти на героите си в реалния свят извън зеления куб, макар че се предполагаше, че машината изтрива тези преходни неутрални състояния, докато играчите излизат навън през портала. При мен това важеше с пълна сила. В придворие принцесата беше истинска като всеки един от познатите ми, дори по-истинска в определени отношения, понеже се бях превърнала в нея, но в мига, когато прекрачех навън в голямата си стая за игри, тя сякаш избледняваше, ставаше не по-обемна от рисунка в книга. Спомените й, с които разполагах и можех да прелиствам, докато се намирах в играта, се стапяха като сън, чието детайли не можех да си припомня при пробуждане. Спомнях си удоволствията и разочарованията от играта, припомнях си целите и статуса на мисията, но извън зелената стая тя все едно представляваше обикновена къщичка за кукли. Компанията беше защитена от съдебни дела, свързани с прототипните версии на придворие, семействата бяха подписали съгласието си, преди да бъдат допуснати да вземат участие в изпитанията, но игра, влязла в масово производство и пусната в милиони домове в златния час, не би имала такава защита. Дори ако само част от децата пострадаха от халюцинационни пристъпи, компанията щеше да е съсипана. Така че развитието на играта бе изоставено. Компанията се опита да си вземе прототиповете, но имаше само частичен успех. Децата, които ги бяха използвали, вече бяха вманиачени по придворя и нямаха желание да се откажат от правото си на достъп до фантастичното царство. Няколко семейства допуснаха техниците да разглобят прототиповете, но повечето, подпомогнати от факта, че компанията не купнееше за публичност, се умяха да съхранят копията си от играта. Измислили са я за войната, каза малкото момченце, когато излязохме от зеления портал и се върнахме в стаята за игри. Знаеш го, нали? Кое са измислили за война? Играта, придворие. Той все още пазеше някои черти от херцог Мордакс, в гласа му се долавяше високомерно пренебрежение, надминаващо обичайната му склонност към подигравателно превъзходство. Направили са я за войниците, същите, които семейството ти помагало да клонират. Те влизали в придворя и получавали спомени, че са ходили на война, макар че току-що ги били отгледали. Докато наистина влязат в битка, вече били натрупали толкова много опит и знания, все едно са се били от години. Нямах особено много познания за пожарището, това беше една от темите, за които разказвателят не се разпростираше много, но знаех достатъчно, та да съм сигурна, че магиосниците и камериерките не са играли съществена роля в него. Пожарището е било в космоса, възразих. Там не е имало замъци и дворци. Момчето завъртя очи. Това са дреболии, просто подробности, които са сменили накрая. Придворие не се е наричал така, когато са го използвали войниците. Когато са влизали вътре, са попадали в слънчевата система, в златния час, имало е кораби и малки планети. Всичките тези приказни дивотии са се появили, откакто симулаторът е бил преработен след войната, така че да могат да изкарват пари от него. Не е подействал както трябва обаче, казват, войниците продължавали да забравят кои са в реалния свят, засядали вътре в играта. Предполагам, че сега са оправили този проблем. Не ти вярвам. Войната е била нещо ужасно. Затова никой не говори за нея. Не говорят за войната, но това не значи,
че хората не изкарват пари от нея. Виждала си роботите, които слизат по рампата с мен. Ако надникнеш под броните им, няма да намериш много разлики с военните машини, с които сме снабдявали нашата страна във войната. Роботите все още ме притесняваха. В сънищата си понякога се виждах да тичам по някои от криволичещите, облицовани с огледала коридори на къщата, а някои от онези едноколесни чудовища с остри щипки и цепнатини на лицата се носи след мен и бавно, но сигурно скъсява разстоянието. Купнех пожарището да принадлежи на миналото, да си остане погребано насигурно на задните страници на историята. Не ми харесваше идеята все още да оказва влияние върху настоящето, почуквайки скокълче по прозорците и настоявайки да го пуснем отново в стаята. Вече не се правят клонинги, казах. Ако не броим бавачките, де? Робски труд, който не можеш да изнесеш в златния час. Но татко казва, че домакинството ти не си е забравило номерата по времето на примирието. Ако твоята страна, или чиято и да е, има отново нужда от клонинги, няма да отнеме много време да раздвижите конвейерите си. Херцог Мордакс все още надничаше лукаво иззад очите на момчето, което добави лукаво. Това е прехвърлило майка ти през ръба, цялата тази работа. Това я е побъркало. Или не знаеше, а? Представа си нямам за какво говориш, каза принцесата с моя глас. Майка ти е още жива, но е доста ненормална. Или не са ти казали? Тя не е добре. Но никога не си я виждала, нали? Никога не си я виждала и не сте говорили лице в лице. Говоря с майка си през цялото време. Говориш на образи като онзи, който ми каза здрасти, когато слязох от совалката. Това встъкления екран не е майка ти. Това е предположение за нея, направено от машина, която я наблюдава, откакто е била момиченце, машина, която си мисли, че знае какво би направила и казала тя, ако беше тук лично. Просто изгадняваш. Нямах такова намерение, просто си помислих, че следва да знаеш истината. Ето защо къщата ти е такава, нейна идеята постоянно да я руши и да я престроява. Така е, понеже е луда, понеже смята, че я преследват заради онова, което е сторила. Разбира се, ако не си сигурна, че ти казвам истината, трябва само да попиташ някой от хората, които се грижат за теб. Станал си различен, казах. Откакто влезе в придворие, ти се държиш все повече като херцога и по-малко като. Сигурно съм казала името му в този момент, но нямам спомен какво е било то. От Белведера проследих как излита сувалката му, сгъва крачетата си и се понася в медната мъгла на златния час към сиянието на 10 милиона малки планети. След това се запътих да задам трудните въпроси. Винаги бях смятала, че майка ми е твърде болна да приема гости, дори собствената си дъщеря. Това беше дотолкова установен факт от живота ми, че никога не го бях подлагала на съмнение, все едно да взема да се питам защо съм родена Абигейл Джентиан, а не някакво друго момиченце от друг род някъде другаде около слънцето. Майка ми говореше с мен още откакто бях малка и винаги бе демонстрирала гордост и привързаност. Ти си много специална млада дама, Абигейл Джентиан. Ще постигнеш велики неща през живота си. Винаги ме бе карала да се чувствам специална, сякаш всички изумителни и прекрасни неща във Вселената са поставени там лично заради мен. Другите хора биха могли да се опитват да ги достигнат, но ще си останат с опитите там, където аз ще успея. Макар и да нямах физически контакт с майка си, винаги я бях смятала за мъдра и нежна жена, която би ми дала цялата любов и доброта на света, стига това да й беше по силите. Днес обаче беше денят, когато открих, че майка ми е луда и единственото, за което я е грижа, е бягството от призраците, които смяташе, че я преследват, или поне временното им надхитряване в безкрайната битка. Ако за нея съществувах, то бях просто точица, възелче с данни в огромния пъзел на самовглъбяване той. След този ден всичко се промени. Отидох да се видя с мадам Клейнфелтер. Заварих я зад бюрото й, заобиколена от висящи във въздуха таблици, показващи разпределението на задачите сред прислугата в къщата и клонираните бавачки. Когато влязох, тя използваше светеща показалка да мести блокчетата с задължение насам-натам, почуквайки с писалката по устните си, докато умуваше върху някое по-сложно преустройство на графици и работни разписания. Какво има, Абигейл? Попита с очевидната надежда, че след прекарания в придворие след обед ще съм уморена. Майка ми луда ли е? Мадам Клейнфелтер затвори таблиците и остави писалката.
Момченцето е виновно, нали? Тя спомена името му, разбира се, или може би назова фамилията на рода му. Той ти е приказвал разни работи. Вярно ли е? Нали знаеш, че майка ти не е добре? Но говориш ежедневно с нея по екраните. Аз също. Тя изглежда ли ти луда? Ами не съвсем. Тя не те ли обича и не ти ли казва колко си важна за нея? Да, но... Да, но какво, Абигейл? Дали стъклата показват наистина майка ми? Думите на малкото момче продължаваха да отекват в главата ми. Или това е просто машина, която мисли какво би казала мама и как би постъпила? Мадам Клейнфелтер придоби искрено изненадан вид. Защо стъклата биха показвали каквото и да е освен майка ти? Нямам представа. Но защо не можем просто да идем да я посетим? Понеже тя наистина не е добре. Трябва да бъде държана на страна от други хора, докато не се излекува, което все някога ще се случи. Но до тогава изолацията трябва да остане в сила, а екраните са нашият единствен начин за връзка. Не ти вярвам. Майка ми е луда. Нещо я е прехвърлило през ръба. Това не са твои думи, Абигейл. Това са словата на онова малко гнусно. Мадам Клейнфелтер си прехапа езика, преди да изрече нещо недостойно. Нищо не е прехвърлило майка ти през ръба. Тя си има проблеми, това е всичко. Мама ли е причината къщата да е в това състояние? Може би мадам Клейнфелтер се надяваше, че ще приема убежденията и ще си тръгна до момента, в който зададох този въпрос. Видях как изражението й се промени. Бях пресякла някакъв умствен рубикон, не между детството и юношеството, понеже все още не бях достатъчно голяма за това, но между нивата на детството. Децата могат да познават смъртта и болката, и лудостта, и все пак да си останат деца. Надявах се да изчакаш година-две, преди да попиташ за това, каза настойницата ми. Искам да науча сега, казах с упоритост, която ме изуми. Тогава най-добре ме последвай. Но ще дойде време да съжаляваш за това, Абигейл. Няма да е като спомените, които изчезват в небитието, когато излезеш от онази игра. Този ще остави леке. Ще го носиш в паметта си завинаги и ще знаеш, че си могла да имаш още няколко години блажена невинност. Сигурна ли си, че го искаш? Да. Съвсем, съвсем сигурна съм. Мадам Клейнфелтер ме отведе в забраненото сърце на къщата, където държаха майка ми, и там научих всичко, което тя и другите възрастни биха предпочели да запазят в тайна от мен, докато не порасна. Майка ми наистина беше луда, точно както малкото момче ми беше казало. Тя беше побъркана от вината и срама, от теглото да знае какво са направили прекрасните и клонинги и какво на свой ред им е било причинено. Без семейния опит в клонирането пожарището би могло да се развие доста по-различно. Страната, която бяхме спонсорирали, щеше или да прегърне същия тип оръжия като враговете си, автономни машини за убиване, или да капитулира, да се предаде при унизителните условия на другата фракция. Вместо това бяха получили неограничени по размер армии, които да изпращат в мелето всеки прясно излязъл от колбата войник или пилот, снабден с бойна мъдрост, колкото от цял един оперативен живот. Пожарището бе продължило кратко, то едва бе засегнало живота на стотиците милиарди жители, които съставяха масата на населението на златния час, но все пак бе коствало огромен брой животи. По време на напрегнатите седмици на войната беше лесно да се забрави, че клонингите не са просто органично базиран изкуствен интелект, поставен в празни кораби и скафандри така, както хиляди години по-рано гълъбите са били обучавани да насочват бомби към техните цели. По време на войната майка ми бе запазила фасада на умствено равновесие, но след нея, когато броят на жертвите бе станал очевиден, угризенията започнали да пропукват крехката повърхност на здравие и разум. Тя се замислила за всички животи, първоначално сътворени, а после погубени благодарение на семейната ни изобретателност. Някои от клонингите и живели само седмици или месеци, но били влезли в битка с спомени, простиращи се субективни години назад. Те смятали себе си за напълно оформени човешки същества. Вината на майка ми придобила особен и зловещ уклон. Тя започнала да твърди, че душите на мъртвите я преследват, твърдо решени да търсят отмъщение за пародията на живот, която им е навлякла. Това било лудост, но щом веднъж се вкоренила в главата й, нищо не можело да я изтръгне оттам.
Довели най-добрите психохирурзи на златния час, за да се опитат да излекуват майка ми, но всяка намеса сякаш само я тласкала по-дълбоко в тресавището на умствената несигурност. Докторите разглобили мозъка и като луксозен, труден пъзъл, полирали всеки елемент и после го сглобили част по част. Снабдили я с удобна присадка на фалшива памет. Опитали се да изтрият всички спомени за войната. Нищо не подействало. Мадам Клейнфелтер ме заведе в помещение с стена, която беше наклонена навън. На прозорците имаше кепенци. Тя завъртя една ръчка и ме накара да застана до нея и да погледна надолу към стаята, където държаха майка ми. Тя плуваше в цистерна, окачена в изправено положение в противна розова течност. Вече ми беше обяснено, че няма да можем да слезем в самата стая, в която поддържаха стриктна хирургическа стерилност. Виждах защо се налага да го правят, горната част на главата на майка ми липсваше, разкривайки в трясащото чудо на лъскава розово-сива мозъчна тъкан. На бръчканата маса бе набучкана с толкова сонди и жички, че напомняше на игленик. Сноп кабели се спускаше по стената на цистерната и влизаше в продълговата тъмна машина, поставена на количка. Обслужваха я трима техници в зелени гащеризони, много приличаха на онези, дошли да инсталират при дворе. Стояха на платформа на средата на височината на цистерната, така че да могат да стигнат до устройствата, ако потрябва. Изучаваха плаващите екрани, говореха си един с друг с тихи, професионални гласове, виждах как се движат устните им под тънката марля на маските. От време на време крайниците на майка ми се сгърчваха в розовата течност, но техниците не обръщаха внимание на движенията й. В това състояние от 30 години, каза мадам Клейнфелтер. Може да изглежда неприятно, но не изпитва болка. Единственото и притеснение идва от нещата, които сама си въобразява. Има добри и лоши дни. В добрите дни може да ни говори повече или по-малко нормално. Дори тогава поддържа вярата си, но може да се фокусира и съсредоточи достатъчно, че да обсъжда семейните дела, да допринася за съществените решения и да прави допълнителни планове за къщата. Днес добър или лош ден е? Горе-долу в средата. Тя е някъде там, бори се или бяга от нещо, което никой друг не вижда. Но не може да ни говори, прекалено е заета. Разкажи ми за къщата. Майка ти се е само убедила, че съществува начин да сдържа набезите на призраците. Чувства се в относителна безопасност тук, в сърцевината на дома си. Не би си и представила да се разходи до периферните крила, дори ако беше способна на това. Твърде са уязвими от нейна гледна точка. Докато психозата й се развиваше, тя се местеше все по-навътре и по-навътре в къщата, оставяйки все по-голямо и по-голямо разстояние между себе си и външния свят. Това се превърна в нейния свят. Като начало стаите бяха няколко. После пространството се сви само до тази, а после до цистерната й. Дори това не беше достатъчно. Тя изграждаше препятствия, които да излъжат и объркат призраците. Коридори, които не водят на никъде или се връщат обратно към себе си. Скрити стълбища, които те да не виждат. Огледала навсякъде, да озадачават и объркват мъчителите й. Врати, които се отварят към стени. Разбира се, дори това не беше достатъчно само по себе си. Призраците са хитри и изобретателни и продължават да се опитват да проникнат в дома ни. Ето защо къщата постоянно трябва да се променя, така че те да не привикнат към определена нейна конфигурация. Вечно да се вдигат нови крила и нови кули, тя винаги да се разраства навън. А онова, което съществува, през цялото време да се преоформя, да се създават лабиринти и капани. Процесът никога не бива да спира, Абигейл. Докато къщата остава в строеж, майка ти успява да се крепи на частица здрав разум, пък дори и само в добрите си дни. Ако тя спре да се променя, ако майка ти повярва, че няма препятствия пред призраците и те ще я стигнат, не мисля, че ще успее да задържи този остатък. Ще сме я изгубили завинаги. Мадам Клейнфелтер спря и взе глънта ми в своята, която беше голяма и с загрубяла кожа. В състоянието, в което е, все още има надежда. Специалистите все още вярват, че могат да я върнат. Ето защо се съобразяваме с желанията и къщата е в състоянието, в което е. Това означава, че ти растеше в странна обстановка, такава, че много деца биха я сметнали за страховита или объркваща. Но ти се справи много добре, Абигейл. Всички ние се гордеем с теб, всеки един от нас, включително майка ти. Тя дали знае, че вече съм я виждала? Тя знае всичко.
Навсякъде в къщата има камери, които следят всяка врата, всеки коридор. Те подават образите в мозъка й. По този начин следи всеки от нас. Призраците, досетих се аз. Да. Майка ти следи и най-малките промени в сенките и светлините. Когато се възбуди, причината като цяло е, защото смята, че е видяла нещо. Тя току-що видя нещо. Призраци не съществуват, Абигейл. Те всичките са в главата й. Запомни го добре. Не съм глупачка. Но пък в такъв случай, запитах се, защо прислугата харесваше повече някои части на къщата, отколкото други. Защо имаше тихи, спокойни стаи, където никой не обичаше да се задържа повече, отколкото се налага? Ако не е заради призраците, дали е защото обезпокоеното въображение на майка ми се изливаше през камерите като тих, невидим нервен газ? Видях достатъчно, казах. Ако нямаш против да говоря с момчето, вината не е негова. Той просто ми съобщи нещо, което трябваше да науча и без друго. Мадам Клейнфелтер кимна мило и затвори металните штори към майка ми. Почудих се какво ли изумително облегчение изпитва, колко ли време се е тревожила от тази среща, а теглото я е притискало като железен шип през всичките десетилетия, откакто съм се родила. Глава 13. Здобихме се с компания веднага, щом влязохме в системата Беладона. Един кораб ни намери и ни проследи, настръхнал от нервна заплаха. Беше синият Адонис Звезда 1, пъпчиво зелено жабоподобно хвъркало, принадлежащ на дяловек на име Бетани Звезда 2. От момента, в който ни прихвана, той се държеше извънредно предпазливо, проучваше ни с сензорите си за дълбоко проникване и настоя за няколко допълнителни пласта за автентикация, преди да бъде готов да приеме, че не съм непременно враг. Звезда 1 син Адонис Адонис Блу, народното название на пеперудата Полиом Матус Белларгус. Звезда 2 Бетани Отанго. Бетони, въшливче, рани лист. Не го приемай по грешен начин, Кемпион, каза и магото на Бетани, но трябва да залагаме на сигурно. Той ме проучи с пронизващ поглед, сякаш в изражението ми можеше да има някаква жизнено важна, издайническа улика. Определено си ти, заключи и кимна полека. Успял си в крайна сметка. Другият кораб, той ще да е на Пърслейн, нали? Сребърни крила на утрото. Вие сте като две стотинки, които все изникват по едно и също време. Преди да потърся злонамереност в забележката му, добави. Днес не бих могъл да се радвам повече да те видя. И двамата сме живи. Но има и още. Водим петима други оцелели, Аканайт, Мазириан, Лусърн, Малилот и Валериан. Те са всички все още в суспендиране, но иначе са живи и здрави. Вие сте седмина. Бетани почти се изсмя от радост. Това е прекрасна новина, мина толкова време, откакто изобщо е идвал някой, че спряхме да се надяваме. Носите ли новини за някой друг? Не мога да твърдя със сигурност, но съдейки по видяното в системата за срещи, е слабо вероятно. Внезапно усетих прилив на чувства. Сред останалите дяловеци Бетани никога не ми е бил любимец. Твърде често го бях смятал за двойник на Фескю, който крои заговори и манипулира за влияние в линията. Но ако бях грешал за Фескю, тогава бе напълно възможно да греша и за Бетани. Всички стари недоволства и подозрения ми се сториха като багаж, който вече не можех да си позволя да нося. Колко се радвам да те видя, Бетани! Възкликнах. Почти съм твърде ужасен да попитам колци на други с теб. Общо сме 45-ма. С вас седмината ставаме 52-ма. Може и да има още, все още на път, но не съм голям оптимист. 52-ма. Казах, поразен по начин, който не бях очаквал. Бях обмислил и по-лоши сценарии от този, включително и до възможността да сме останали само ние седмината. Но в сърцето си бях затаил надеждата, че може да наброяваме и над стотина. Знам, каза Бетани, признавайки мислите ми, сякаш бе способен да ги прочете. Не сме много, но трябва да се считаме за късметлии, че изобщо има оцелели. И сме над 50, което означава, че имаме валиден кворум. Не, че това би ни спряло, ако се наложи да се взимат решения, но е хубаво да знаем, че все пак можем да действаме по правилата.
Абигейл никога не бе уточнявала какво ще стане, ако останат по-малко от 50 членове на линията общо. Сигурно е смятала подобно развитие на нещата за толкова слабо вероятно, че да не изисква специфични указания, също както не ни бе обяснявала и какво да правим, ако Вселената изпадне в колапс или предшествениците се вдигнат от мъртвите и тръгнат да си връщат галактиката. Но ето ни тук само с двама членове над позволения минимум. Виждах колко облегчен от това бе Тъни, който винаги се е държал с ногти и зъби за свещените разпоредби на Абигейл. «Ще се срещнете с останалите, като му дойде времето», каза той. «Те всички са на Невма, като изключим онези от нас, които са на патрулно дежурство. Всеки един кораб, навлизащ в системата, се проучва с изключителна подозрителност. Съжалявам да го кажа, но вече се наложи да разбием три входящи летала, които не можаха да докажат, че са добронамерени. И трите се оказаха проучвателни сонди на местните, но нали разбираш причините за нервността ни? Не смятам, че са ни проследили, обобщих. Имахме преследвачи, но им се изплъзнахме. Бетани, трябва да ти споделя нещо друго съществено. Водим затворници. А Канайт и останалите са успели да ги заловят горе-долу по времето, когато е загинал Фескю. Да, чухме за Фескю. Ужасна новина. Но е загинал с чест, нали? Достоен за линията си до края. Събеседникът ми кимна и помълча няколко секунди, потънал в почит, сякаш за първи път се замисляше за съдбата на мъртвеца. След това продължи, разкажи ми за затворниците. Общо четирима са. Знаем името само на един, Грилс, дяловек от Марселин. Предусетил реакцията му, добавих, знам, никога до сега не сме имали проблеми с линията им. Може би Грилс е действал самостоятелно. За него се смята, че е изчезнал в небитието преди 10 или 11 обиколки. Разпитвали ли сте го? А Канайт и Мазириан са измъкнали каквото могат от него, но не са искали да го убиват. Преценили са, че е най-добре да изчакат, докато се приземим на Невма, преди да го притискат повече. Правилно са постъпили. Ако тези затворници са единствената ни връзка с враговете, трябва да се отнасяме с тях, сякаш са най-ценното нещо в Вселената. В нашия случай нищо чудно наистина да е така. Но няма да кацаме никъде, съжалявам да го кажа. И защо? Местни обичай. Съкровищниците ни са малко остарели. По времето, когато пристигнахме, на Невма вече имаше цивилизация. А местните не искат да кацаме. О, те не биха имали нищо против. Нямат против линиите или корабите ни. Всъщност сме повече от добре дошли. Усложняващият фактор е фрактокоагулацията, позната още като духа на въздуха. Постчовешкият интелект. Попитах, припомняйки си обобщението на съкровищницата, което бях осигурил, когато за първи път научихме идентичността на убежището Беладона. Бетани ми се стори доволен. Написал си си домашното. Духът е тук от милиони години, по-дълго от всяка една цивилизация. Местните го закрилят всячески и имат право на това, като се има предвид, че той е единствената причина някой някога да ги посещава. Те го изучават и му се кланят и понякога разликата не е забележима с просто око. Но от самото начало е ясно, че те нямат желание никой да го разстройва, а нахлуването на дълги 50 км космически кораби в атмосферата, общо взето, е начално място в тази категория. Тогава просто се прехвърляме долу, така ли? Там няма вакуумни коли, Кемпиан. Боя се, че ще трябва да ползвате сувалки, надявам се, че това няма да ви затрудни чак толкова много. Ще го преживеем. Не се съмнявам. Пърслейн също ли е будна? Вече би трябвало да се е свестила. Във всеки случай Сребърни крила е програмиран да следва дребен флирт, освен ако не предприема някакъв наистина глупав ход. Тогава карай след мен, аз ще намеря подходящо място да паркирате корабите си. Не мога да ти обещая кой знае какво парти за добре дошли, общото ни настроение е доста поочукано напоследък. Но ще направим всичко по силите си. Разчитам на това, отвърнах. Зеленият пъпчив кораб ожабок на Бетани се завъртя и изрита пространство времето в лицето ми. И си сигурен, че е той, а не номер на враговете? Да, отвърнах с крайно търпение, защото Пърслейн вече ми беше задала въпроса 5 или 6 пъти от излизането си от криофага насам, всеки път изслушваше отговора ми и решаваше, че я удовлетворява.
Ако това не е бетани, то някой е проникнал толкова дълбоко в джентианските тайни, че спокойно можем още от сега да се предадем. Да, отвърна тя, звучи ми разумно. Пърслейн все още имаше сънен вид, сковани движения и нефокусиран поглед. Беше се прехвърлила на дребен флирт веднага, щом криофагът я освободи. След малко погледът ти се изясни и умствените и скорости се наместиха на обичайните си зъбци. Щом мъглата се проясни, и разказах какво съм научил от Бетани. Трябва да видя Хесперъс, каза тя внезапно. Трябва да зная дали светлинките още работят. Светлинките още плъмтяха, но не можех да се закълна, че след като бяхме влезли в суспендиране, не са помръкнали и не са се забавили още повече. Прехапах си езика, не исках да казвам нищо в присъствието на Пърслейн. Зад шарените прозорчета от бронирано стъкло в черепа на робота светлинките орбитираха като планети и луни с часовников механизъм, чието пружини се бяха развъртели почти до край. Там все още има искрица, казах, опитвайки се да постигна баланс между оптимизъм и прагматизъм, може да не е много, но... Не се опитвай да ме развеселиш, Кемпион, знам, че е по-зле от преди, но все още е там. Каквото и да е направило онази гравюра на стъклото, все още е вътре. Бях пропуснал да попитам Бетани дали оцелелите дяловеци бяха довели със себе си гости и дали сред тези гости има машинни хора. Внезапно подобна възможност ми се стори слабо вероятна. Ще намерим помощ за него на Невма. Там долу има култура. Може да знаят неща, за които ние нямаме представа. Те изучават машинно базиран постчовешки интелект. Това е все едно да кажеш, че човекът изучава водните лилии, значи може да оправи счупения ми крак. Казвам просто, че не сме изчерпали всички възможности. След известно мълчание Пърслейн каза. Слизали си вече на Невма? Бетани ни води към орбита. Реших да изчакам, докато си будна, преди да разгледам отблизо. Няма да кацаме, така ли? Има проблеми. Най-добре да не се караме с местните, ако можем да го избегнем. Не очаквах да има местни. Винаги съществува шанс да се появят. Отказаното от Бетани съдя, че няма да ни създават проблеми, ако се държим прилично. Подадох и ръка. Ще посетим ли мостика? Пърслейн си беше възвърнала част от топлината по времето, когато се прехвърлихме през кораба и застанахме пред показвателя. Прегърнахме се и приятелката ми положи глава на рамото ми, сякаш се намираше само на една прозявка от повторно заспиване. Радвах се, че бях изчакал до сега. Дребен флирт можеше да ме снабди с увеличен образ на планетата още преди часове, но предпочитах да отложа, докато не се озовем на броени секунди от планетата, забавяйки с все сили в подготовка за навлизане в полярна орбита. Когато активирахме показвателя, тъкмо минавахме през екваториалната равнина на планетата, която нарастваше видимост всяка секунда. Корабът на Бетани представляваше зелена точка в средата на замъглен кръг на няколко хиляди километра пред нас. Невма беше сух свят, горе-долу в противоположния край на спектъра спрямо водния дом на кентаврианите. Лед сковаваше полюсите на планетата, но останалата й част беше пустинна и сребристо-сива като пемза. Дневната й страна сияеше обърната към нас, но това беше отражението на слънчевата светлина върху дюни от кристал, обещаващи само изсушената празнота на пустинята. И все пак присъствието на атмосфера вече бе очевидно, тънко като марля хало, завито около хоризонта на планетата. В атмосферата имаше дори облаци, рошави и изтънели като призраци, но бяха достатъчно реални. Можем ли да оцелеем там долу? Попита Пърслейн. Хората си живеят нормално, поне според Бетани. Там има кислород. Сеячите несъмнено са минали от тук. Но не забелязвам никакви организми, няма растителност или животински свят. Вероятно последните обитатели са променили атмосферата и все още има достатъчно въздух в системата, макар че не се възстановява. Пърслейн вдигна глава от рамото ми, с всяка минута се пробуждаше все повече. Каква е тази черта през екватора? Пръстенова система? Не са пръстени, отвърнах. Според мен е някаква орбитална структура. Прилича ми на руина, сподели Пърслейн, когато ъгълът се промени и линията се превърна в разбит, назъбен по ръбовете пръстен, пристегнат около планетата. Вече беше очевидно, че преди обиколки е бил част от голяма структура.
Преди време е имало може би дозина асансьори, свързващи екватора на планетата с космоса, штръкнали от Невма като спици, срещащи се с големия външен пръстен, намиращ се на 10 или 11 000 км над повърхността. Макар че никой от асансьорите днес не стигаше до Земята, някои от тях все още протягаха пръст надолу през атмосферата или се издигаха нагоре към космоса. Счупените спици бяха обрасли и разрошени, до сущ мустакати израстъци на леден кристал. Те или бяха подложени на разлагащо ги гниене, или бяха застроени от някаква друга, следваща цивилизация. Хеспера се знаел за това място. Възкликна Пърслейн. Какво? Тя стегна хватка около ръката ми. Не го ли виждаш? Кое? Картината му, колелото. Именно него гледаме. Това е рисунка на Невма, гледана от космоса. Осени ме заслепяващото прозрение, че тя е права, но все още не можех да разбера значението на гравюрата. Защо Невма? Попитах. Защото е знаел, че идваме тук. Защото знае нещо за този свят, скрито дълбоко в паметта му. Защото е имал време и енергия само да ни прати едно съобщение, преди да потъне в дълбоко изключване на системите. Все още не разбирам. Защо да ни праща рисунка на Невма? Вече знаем, че идваме тук. Това не е просто рисунка. Това е нещо друго, послание. Той ни казва какво иска да направим. Оставихме корабите си в полярна орбита. Дори без да се напъвам, разпознах някой от другите. Жълтия палячо, среднощната кралица, хартиената кортизанка, стоманен бриз. Всеки кораб гарантираше оцеляването на определен дяловек. Сърцето ми се стопли, когато зърнах огнена вещица на Сайфъл звезда. Наистина купнеех тя да е сред живите. Звезда Сайфъл от Анго. Ципхел, Минуартия Седоидес, средиземноморска минуарция. Всички заедно споделихме една совалка към повърхността. По това време Аканайт и Мазириан бяха излезли от суспендиране, а тримата други джентиански дяловека щяха да бъдат върнати към живота, щом стъпехме на Невма. Совалката пренасяше също и четиримата държани в стаза затворници, съхранявани в кърмовия отсек. Пърслейн за сега беше преценила да не мести Хесперас, в случай че това му причини повече вреда, отколкото полза. Следвахме совалката на Бетани в сините небеса на планетата. Неговата представляваше хромирана сълза, стесняваща се в задната си част до невъзможно тънка игла. Нашата совалка, която принадлежеше на Пърслейн, беше оформена като колода с карти с наклонена предница, идеална за въздушни наблюдения. Обзорната зала имаше прозорец, обърнат под такъв ъгъл, че предлагаше ненарушаван от нищо изглед към земята. Наоколо бяха разположени маси и столове, но никой от нас не държеше особено да сяда. Бяхме се облегнали на полирания дървен парапет пред прозореца, изпънали ще и да зърнем за първи път местната цивилизация. Най-добре да ви разкажа накратко, обяви и магото на Бетани, излъчвано от сълзата. Той носеше дълга зелена роба, пурпурни панталони и тежки черни ботуши, отстрани нашарени с платинови ленти. Невма е стар свят и е свидетел на много исторически събития, само на 4000 години сме от старото място. Основателите са дошли тук едва 22 килогодини от началото на космическите пътешествия. Спомняте ли си Сдружението на бляскавата експанзия? Пърслейн кимна. Смътно. Имам чувството, че би трябвало, обадих се. Е, никога не си си падал по древната история, дори по онези части, които си преживял, отвърна Бетани. През прозореца безбрежно море от сребърни дюни се простираше до бледия хоризонт, все още извито заради височината. Но това не е престъпление. И аз трябваше да се поровя за Сдружението. Не ми помогна, че е приключило и изчезнало по време на 30-тото хилядолетие и никога не се е разпростряло отвъд 50 или 60 обитаеми системи, зависи на чия съкровищница вярваш. От сведенията, които събрах, явно никой не е идвал тук преди тях, намерили са шепа артефакти на предшествениците из кометния облак, но по-далеч от това не са стигнали. От Сдружението били ли са сеячи? Попита Пърслейн. За атмосферата ми беше мисълта. Пробвали са се, но екосистемата се е срутила, преди да завършат работата. Трябва да превъртиш 30 000 години напред, докато някой друг стъпи на Невма, а по това време планетата се е върнала към началното си състояние. Ярките сиятелства са били следващите обитатели, те са се справили доста добре.
Издържали са 45 хилядарки и са успели да засеят не само Невма, но и 4 или 5 други тела от планетен клас в системата. Невма е единствената, която оцеляла, обаче, още по-жалко. Ако не бяха влезли в микровойна с империята на Червената звезда, може би са щели да постигнат нещо. А след ярките сиятелства? Попитах. Превърти още 250 000 години и стигаме до високите благородия. Най-сетне, рекох облегчен. Галактическа суперсила, за която действително да съм чувал. Е, ще трябва много да се постараеш, за да не си чул и за благородията, в крайна сметка те все пак са оцелели 11 обиколки, повече от 2 милиона години. Благородията измислили много от основните принципи, използвани и досега от сеячите, трансмутационните машини, атмосферните помпи свят към свят и другите подобни уреди. За известно време Невма била класически земен тип. Точно по това време благородията построили техните величествени градове, останките им още са най-големите съществуващи структури на планетата. Бета ни погледна към хоризонта с присвити очи. Сега ще стигнем до един от тях. Ще ли сте да го видите и от космоса, ако се бяхте вгледали внимателно? В полезрението ни започна да се промъква тъмен правоъгълен пръст. Представляваше кула, източена като обелиск, висока много километри, очевидно непокътната, но наклонена под опасен ъгъл. Имаше вид, сякаш всеки момент ще се катурне сред дюните. Те така ли са строили? Попита Аканайт. Не, отвърна Бетани. Но кулата е в това състояние от поне милион години и сигурно ще изкара още милион. Няма да се счупи и е закотвена толкова дълбоко в кората, че никога няма да падне. Ние бихме могли да построим такива градове, ако пожелаем, обяви Мазириан с прихаво. Да, но не го правим, а благородията са го сторили и сега са оставили следата си в дълбокото време, а ние ще имаме късмет да ни помнят и след една обиколка дори. Совалките ни продължиха да се спускат все по-ниско, докато накрая започнахме да забърсваме дюните на височина само няколко километра, достатъчно ниско, че да виждаме хора, ако там имаше някого. Но безконечните бляскави дюни бяха безжизнени. Бета ни насочи леталото си под сянката на надвисналия обелиск, сякаш ни предизвикваше да го последваме. Пърслейн инструктира совалката си да се превърти с корема нагоре, така че се озовахме обърнати наопаки. Постройката на благородията беше чисто черна, липсваха и прозорци, входове или площадки за кацане. Не беше идеално гладка, имаше огромни, подобни на плаки шарки, гравирани в надвисналите и структури, ръбовете им блестяха с синята чернота на отчасти отразеното небе. Не знам дали тези шарки бяха абстрактни форми, или служеха за някаква странна практическа цел, или пък представляваха надписи на мъртвия език на благородията. Защо са измрели? Попитах, решил, че няма смисъл да крие невежеството си. Всички умират в крайна сметка, каза Бетани, това е смисълът на прехода. Ние сме още тук. Само защото сме разтегнали същия този неизбежен процес в течение на 6 милиона години. Това не означава, че сме имунизирани срещу него, а само че сме намерили начин да го удължим. Ти си в изумително весело настроение, отбеляза Пърслейн. На ръба на изчезването е весело, не и остана длъжен Бетани. Летяхме още половин час и подминахме още няколко постройки на благородията, тъмни шипове, штръкнали от земята под странни, притеснителни ъгли, сами или на назъбени, прилични на кактуси снопове, и след това през очните орбити на човешки череп с размерите на планина, совенчано с сняг теме. След още 20 минути в полет пред погледа ни изникна един от по-големите градове на местната цивилизация. Слънцето на Невма вече бе започнало да залязва на запад, хвърляйки по дюните дълбоки, вълнисти сенки. Градът изпъкваше черен на нашареното от огън небе. Това е Имир, представи ни го Бетани. Не е най-големият град на Невма, но е един от най-подходящите за нуждите ни, предоставен ни е като цяло пълен достъп до големи части от него и е най-добре да не се оплакваме. Там ли са всички? Попита Аканайт. Общо взето. По всяко едно време един-двама от дяловеците може да са някъде на проучвания, патрулират системата за входящи кораби, посещават другите градове или се връщат на орбита за период в суспендиране или за подмладяващи процедури, но по-голямата част от нас са доволни да си стоят в Имир. Тук има всичко, от което имаме нужда, включително уединение. Цялата планета под една администрация ли е? Попитах.
Не, има поне три основни сили, както и дозина или някъде там второстепенни държави. Те дори не говорят един и същ диалект. Но за нашите цели това няма нужда да ни притеснява. Невманците нямат нищо против да ни се представят като монокултура. Това е в техен колективен интерес толкова, колкото и в наш. Тогава с кого точно си имаме работа и какво е станало с благородията? Наистина си длъжен да го помниш. Изсъска ми Пърслейн. Кемпиън може да бъде извинен, каза Бетани. Високите благородия са изчезнали преди 2 милиона години, няма ги от толкова време, колкото са и съществували. Което е отрезвяващо, като се има предвид, че все още помня времето, когато бяха възникваща местна цивилизация с 200 системи на тяхно име. Как приоритизираш спомените си си е твоя работа, казах. Аз предпочитам да държа скорошните събития на върха на колодата. Бетани се усмихна сухо. Аз пък вървя отдолу нагоре. За всеки влак си има пътници, мило момче. Както и да е, благородията. Е, те просто си отишли. Твърди се, че влезли в спор с една акватична клиентска култура, третофазните нереиди, за цената на оводнителното засяване. Спорът се разраствал, докато не обхванал множество системи. Друга цивилизация, пластмасовите, видяла шанса си и завзела голяма част от териториите на благородията. Но пластмасовите не останали задълго с нас. А с тях какво се случило? Поинтересува се Аканайт. Не били никак гъвкави, обясни Бетани. След като изчезнали, от благородията ни били останали само техните руини. Пластмасовите ли са построили космическите асансьори и орбиталния пръстен? Попитах. Не, те са се появили много по-късно, строителите им търси към 6-7 цивилизации нататък по веригата. Строили са ги доставчиците. Прекарали са тук поне 420 килогодини, преди ситуацията да се скофти за тях. А сегашните местни? Поинтересува се Кемпиън. Наричат расата си свидетелите. Доволни са просто да си живеят тук и да изучават или боготворят духа, зависи как тълкуваш фактите. Строят градовете и селищата си на основите, оставени от благородията, много по-лесно е, отколкото да пускат шахти чак до повърхността, и е много по-малко вероятно да подразни духа. Сега, когато наближихме Имир, ясно се виждаше какво има предвид. От дюните стърчаха 4 корави черни пръста, всеки от тях представляваше наклонен потъгъл спрямо хоризонтала обелиск на благородията. Най-късият от пръстите трябва да беше към 4 или 5 км от край до край, а най-дългият, един от двата средни пръста, беше поне 8. Отдалеч, хванат бляскавата светлина на снижаващото се слънце, изглеждаше все едно са инкрустирани с бижута от сини камъни и скъпоценни метали. Но накитите представляваха самия Имир. Свидетелите бяха конструирали града си на повърхността на пръстите, с най-гъсто струпване на постройките около средните им участъци. Гъстата маса филигранни кули се издигаше от наклонените основи на реликвите на благородията, извиваха се и се накъдряха като черупките на изумителни морски същества, блестяха с златни и сребърни украси. Омара от деликатни дантелени пътеки и мостове се усукваше около кулите на Имир, по-дълги линии се пресягаха от пръст към пръст. Във въздуха гъмжеше от ярките подвижни искрици на превозни средства и летящи хора, които се стрелкаха от кула към кула. Когато сувалките приближиха Имир, три подвижни точици се устремиха да ни посрещнат и да ни осигурят ескорт към една от най-големите кули на най-дългия пръст. Съпровождащите ни летящи машини представляваха сложни устройства в златно и рубинено, имитиращи дизайна на орнитоптери или водни кончета с златоперести или нашарени с златни вени механични крила, те обаче се движеха твърде бързо и бяха прекалено подвижни, за да са крилата техният единствен начин на задвижване. В предната част на всяко летало имаше отделение, подобно на гигантско, стиснато в ногте сталапа око, в които лежеше изтегнат пилотът с очила и шлем и боравеше с набор контролни ръчки. Ескортът ни на свой ред бе съпроводен от крилати, подвижни самолетчета с размер на птици, а те, сурляк още по-малки машини с размер на бижута. Навигирахме из пренаселеното въздушно пространство на Имир и ескортът ни въведе в гъста лака от кули, под скелетоподобните ленти на свързаните помежду си мостове и пътеки. Още летала се отклониха от курсовете си да ни пресрещнат, поддържаха дистанция, но ни следяха по целия път навътре. Летящите хора носеха трепкащи крила с разнообразен дизайн.
но крилете определено не биха могли да ги крепят във въздуха. Те несъмнено разполагаха и с леваторни колани или раници, а крилете осигуряваха финния контрол. Боя се, че ще се наложи за кратко време да сте в центъра на вниманието, каза Бетани. Невма не посреща много междузвезден трафик и вече минаха 6 години, откакто дойде последният дяловек. Ще се справим, увери го Пърслейн. Под нас черните пръсти на реликвите на благоволителите скриваха от полезрението реалната повърхност, на свой ред намираща се километри по-долу. Беше лесно да се забрави, че този град е кацнал на склона на наклонените кули на рухнала цивилизация, която не е дишала въздуха на Имир от 2 милиона години. Случваше ми се понякога да ме застигне такова съзнателно прозрение, породено от осъзнаването колко древен съм самият аз и колко път съм изминал от мига на раждането си като самостоятелно човешко бебе, момиченце в налудничаво, обладано от призраци и мение. В момента приближавахме една от най-големите кули, постройка с натруфена луковица на покрива. На средата на накичените из балкони, извити като тирбушон стени се разтваряше в полукръг наблюдателна тераса, напълно достатъчна на размери да поеме ескортиращите ни машини и двете ни совалки. Крилатите летала останаха във въздуха, но возилото на Бетани се наклони върху заострения си край, който се удебели, сгъна се и се раздели, за да образува тринога, а след това се спусна полека на терасата. Совалката на Пърслейн изящно се приземи до него по корем. Миг по-късно истинският Бетани излезе от долната страна на капката, спускайки се между трите крака на леваторен диск. Щом дискът докосна пода, той слезе от него и го върна в тялото на сълзата, с което я запечата. В хълбука на совалката на Пърслейн се отвори врата, спусна се и образува стълби и перила. Студеният, пръхка въздух на Имир ме лъхна почти веднага. Вдишах нежните аромати на новия свят, усещайки първите замайващи намеци за световъртеж. Не беше неприятно, по-скоро напомняше на опияняване от първата глътка силно вино. Пърслейн ме хвана за ръка и слязохме по стълбите, а Аканайт и Мазириан ни следваха. На площадката за кацане имаше много хора, поне стотина. Бяха разделени на три групи. Пред нас стояха множество джентиански дяловеци, поне 40, вероятно всички, които се намираха на Невма, с изключение на шепата, в момента излезли на патрулно дежурство. Отдясно на по-малка група се бяха събрали 12 индивида, за които предположих, че са оцелелите след сбирката ни гости. Сред тях разпознах неколци на дяловеци от други линии и 2 индивида, които почти със сигурност бяха машинни хора, както и няколко високо еволюирали постчовеци с небазова анатомия. Отляво, на брой 40 или 50, стояха група цивилни посрещачи от местните невманци, облечени за полет, но елегантно сгънали изкуствените крила зад гърба си. От въздуха и в летателните им машини ми се бяха сторили с нормален човешки ръст, но сега, скупчени заедно, можех да определя, че са горе-долу с една глава по-високи от повечето от нас и с изключително крехко телосложение, имат тъмни, косо поставени очи и изящни, елфически черти. Кожата им с цвят на мед се оказа всъщност много фина козина. Една от тях, женска, пристъпи напред. Като останалите невмански граждани и тя носеше плътно прилепнала цяла дреха от съшити черни парчета с текстура на кожа, пристегната през гърдите с метални връзки. Те се преплитаха и по дължината им имаше пришити отцветени копчета, може би контролните уреди за крилата или символи на властта. Жената носеше дебел черен колан, за който предположих, че съдържа леваторните механизми, а над него стомахът и бе пристегнат с син пояс. Под брадичката на съществото висеше прозрачна маска с мундщук и очила, готова да бъде поставена на място, както предположих, ако се наложи полет в разредения въздух на Димир. Нахлузените на краката и ботуши бяха разделени на пръстите, а лишените от ръкавици ръце завършваха с дълги елегантни пръсти. Над веждите козината беше по-тъмна и образуваше твърда грива, която се разтваряше ветрилообразно надолу по апакото на шията й. Повечето от невманските местни демонстрираха подобни фризури, но с леки вариации. Никой от останалите присъстващи не носеше син пояс, десетина имаха пурпурни, а другите бяха с червени или черни. Поздрави на почитаемите дяловеци от линията Джентиан, каза жената на гладък транс. Държеше се като политик, с политически тип авторитет. Гласът ти бе дрезгав, но иначе напълно разбираем и се разнасяше ясно в редкия, спокоен въздух на площадката за кацане. Аз съм Джин Дабайн, магистрат на Имир и 6-те провинции.
Делегирани са ми права да ви приветствам с добре дошли на Невма. Първо бих желала да ви изкажа сърдечните си съболезнования за зверствата, сполетели линията ви. И макар да е трудно да се говори за удоволствие в такъв момент, все пак се надяваме, че престоят ви на Невма ще бъде задоволителен. Бъдете спокойни, че ние, свидетелите, гражданите на Имир и останалата част на планетата, ще сторим всичко по силите си, за да направим посещението ви колкото се може по-приятно. Ако имате нужда от нещо, което е по силите ни да ви осигурим, само го пожелайте. Погледнах към Пърслейн, която ми кимна да заговоря. Благодаря ви, магистрате, много мило от ваша страна да ни приветствате така. Аз съм Кемпиан от джентианците, а това са другарите ми дяловец и Пърслейн. Бавно се обърнах, вдигайки ръка, а Канайт и Мазириан, също от линията джентиан. На борда на сувалката носим още трима дяловеци от нашата линия, все още в суспендиране. Не бях забравил за затворниците, но приветствената церемония не ми се стори подходящото място да споменавам подобен неприятен детайл. Бета ни разказали ви за нашия свят, Кемпиан? Малко, и, разбира се, разполагаме с информацията от съкровищниците ни. Това не означава, че няма да се радваме да научим повече за вашия дом. Сигурна съм, че вече знаете всичко, което си струва да се научава. При все това, чувствайте се свободни да задавате всякакви въпроси. Нашето общество е открито и нямаме тайни. В момента човек от екипа ми е готов да ви покаже квартирите ви. Ако не ви допаднат, кажете го веднага и ще ви преместим. Междувременно обаче съм сигурна, че нямате търпение да поговорите с другарите си дяловеци. Няма да ви забавям нито миг повече. Благодаря, магистрате. Обади се Пърслейн. Може да бъде уреден уединителен екран, ако предпочитате. Във всеки случай ние с екипа ми ще изключим разбирането си на транс за известно време. Няма нужда да се притеснявате от подслушване. Съмнявам се, че имаме тайни, които не бихме желали да споделим с вас, казах, но оценяваме жеста, много сте любезни. Джиндабайн махна към чакащите дяловеци. Вървете! Не отлагайте тази среща, колкото и горчива да е сладостта й. Магистрате, каза Пърслейн малко преди да прекосим площадката и да поемем към чакащите ни джентианци, имаме един въпрос. Преди да изключите разбирането си, може да не е подходящият момент да го споменавам. Настръхнах, осъзнал на къде би е тя. Пърслейн, казах под нос, това може да почака. Какво има, дяловек? Още откакто чух за Невма, ми е много любопитен духът на въздуха. Както и за повечето ни посетители, каза Джиндабайн с прокраднала се в гласа и острота. Без тяхното любопитство икономиката ни нямаше да съществува. Чудех се дали ще е възможно да. Ами, да се срещнем. Или поне да комуникираме с него. Надали бях успял да разчета една емоция на лицето на Джиндабайн, но сега видях дипломатическата маска да се разпада за момент, разкривайки напрежението, което кипеше под повърхността. Бъдете сигурни, че отделът по обществени записи разполага с голям архив от наблюдения и анализи, които се простират чак до последните дни на благодетелите. Сигурна съм, че ще намерите в тези архиви всичко, което ви интересува и, разбира се, по време на престоя си на Невма ще имате възможност да се срещнете както с учените, така и с поклонниците на духа. Интересувам се от самото същество, каза Пърслейн, не от документацията. Въпреки че междувременно, казах, ние с другарите ми дяловеци и с удоволствие ще се възползваме от този архив. Много мило от ваша страна да ни го предоставите, магистрате. Сигурен съм, че ще сторим всичко по силите си да ви се отблагодарим за любезността. Пърслейн ме стрелна и сподвежди за момент. По принцип взимаме такса за достъп до архивите си, каза Джиндабайн. Подаръците и енергиите поддържат света ни в движение. Но за нас е чест да осигурим убежище за приятелите ни от линията джентиан и дума не може да става за заплащане. Благодаря, каза Аканайт, заговорил за първи път, откакто напуснахме сувалката. Те с Мазириан поддържаха уважителна дистанция помежду си, нямаше опасност да бъдат счетени за двойка. Това явно бе знак за Бета ни да повиши глас. С разрешението на магистрата нека приветстваме четирите ни загубени дяловека обратно в букета. Кемпиан и Пърслейн, Мазириан и Аканайт, и Лусърн, Малилот и Валериан на борда на сувалката. Това е много повече, отколкото сме смели да се надяваме. Дяловеците се развикаха, приветстваха ни и ръкопляскаха.
Вдигнах ръка за поздрав. Изобщо не се чувствах като завърнал се у дома победител, но трябваше да отвърна по някакъв начин на поздравите им. Пърслейн се усмихна престорено и вдигна ръка. Много се радвам, че толкова много от нас са живи, каза тя. Имаше мигове, когато се боях, че никой друг няма да е стигнал до тук. Много се радвам да ви видя всички. Като изключим Бетани, на Невма имаше още 44 дяловека. Не можех да ги обхвана всички с един поглед, но скоро се снабдих с имена някои от другарите ни дяловеци. Ето я нежната Сайфъл, все тъй прекрасна както винаги, косата й, синьо-бяла като озарен от лунна светлина сняг. Ето го мургавия Чарлък Звезда едно, когато никога не съм смятал за свой съюзник, но който сега срещна погледа ми и кимна по начин, подсказващ, че връждата остава зад гърба ни. Ето го и вечно усмихнатия Уелд Звезда 2, издокаран в обичайната си шкембеста анатомия за сбирки. Тук бяха също и Сейн Фейн, Медик, Хенбейн, Барция и Тънзи Звезда 3. Звезда 1 Чарла Котанго. Схарлоцк, Див Синап. Звезда 2 Уелд Отанго. Уелд, Резеда. Звезда 3 Сейн Фейн, Медик, Хенбейн, Барция, Тънзи Отанго. Сейн Фейн, Медицк. Хенбане, Барция, Танзи, Еспарзета, Люцерна, Буника, Язовка, Вратига. Ние с Пърслейн отидохме при оцелелите и се ръкувахме с колкото от тях ни стигнаха силите, а Аканайт и Мазириан ни следваха по петите. Винаги съм съдил грешно за теб, Кемпиан, сподели ми Галингейл Звезда, мъжки дяловек, който не бях забелязал досега, но който се пресягаше през рамото на Танзи да се ръкува с мен. Да знаеш, че няма да си го простя. Не съм си представил, че ще го кажа, но да пренебрегнеш заповедта на Фескио е било най-хубавото, което си могъл да сториш. Звезда Галингейл Отанго. Галингале, Джинджифил, кисела трева. Решението да влезем в системата беше колкото мое, толкова и на Пърслейн. Казах. Разбира се, съгласи се Галингейл. Беше с моя ръст, с изострени черти, червеникава кожа с цвят на месо и късо подстригана бяла коса. Имаше изкуствено око, заменило зеленото, което му бе право порождение. Беше изгубил истинското и по-голямата част от лявата страна на лицето си, когато си играл на турист по време на брутална микровойна и станал жертва на кръстосан огън. Ранен, той паднал, или си позволил да падне, в ръцете на едни от онези местни междузвездни цивилизации. Техните хирурзи го сглобили като нов и го снабдили с око, върхът на техните кибертехнологии. По стандартите на линията беше смешно грубо, като дървен крак или дървена ръка, сгънати в едно положение. След завръщането му под грижите на джентианците Галингейл беше позволил лицевото му увреждане да бъде излекувано напълно, но запази изкуственото око. През онази обиколка записът му беше популярен, а зловещата подмяна остана мило напомняне за минала слава. С все още свити около моята длан пръсти той допълни. Трябва да почетем Фескио както следва, нали? Нещо подходящо за статута му. Ще се погрижим за това, казах с желанието да сменя темата. Нещо изумително. Да показва, че джентианците не се предават така лесно. Няма нужда, отвърнах. Не смятам, че някой има нужда от напомняне за това. Бетани ме потупа топло по рамото. Точно това са правилните думи, Кемпиан. Още не сме свършени. И, мамка му, някой ще плати за това. Ако е виновна друга линия, обади се Аканайт, казвам да ги сведем до 52-ма оцелели дяловека, да видим как ще им хареса. Защо да спираме до там? Попита Галингейл. Те са искали да ни изтрият напълно. Само въпрос на късмете, че някои от нас се измъкнаха. Казвам да ги докараме до терминалната граница, пълно изтребление на линията. Ако виновникът изобщо е линия, отвърнах. Грилс може да действа без знанието на Марселин. Естествените съюзници на една линия са себеподобните й, обади се Мазириан. Това е основата на гражданството. Разумно е да се смята, че единствените ни врагове би следвало да са именно другите линии. Може би трябва да си спестим съжденията, преди да поговорим с затворниците, каза Пърслейн. Стиснах я за ръката. За първи път от пристигането на Имир се чувствах солидарен с нея, с усещането, че никой от нас не е готов да се хвърля към заключения, преди да са постъпили факти. Нека ви представя на нашите гости, смени темата Бетани. Гостите бяха от кол и въже, както вече бях заключил.
Имаше дяловеци от други линии, нямаше Марселин, но срещнахме Торквата, Ектобиус и няколко Джуртина, както и може би един или двама от линии, които още не бях разпознал. Видях също и масивен слоноподобен пост човек, загърнат в кожеста червена бронирана черупка, не ръбобегач, но с подобна анатомия. Имаше двойка вретеновидни статуи, привидно изработени от изсъхнали клонки, които всъщност се оказаха живи хора, както и един-двама човеци с базова анатомия, които може и да бяха членове на линии, но може и да се окажеха представители на нововъзникнали местни цивилизации, както и двама роботски индивиди. Единият беше сребрист, а другият – с високо отразително бял цвят, като слонова кост или повърхността на излято мляко. Сребристият се оказа с женски форми, а белият – мъж. Като Хесперас и двамата имаха прозорчета отстрани на черепите си, през които се виждаха танците и подскоците на цветните светлинки. Нека ви представя Каденца и Каскада, нашите гости от машинния народ, каза Бетани, правилно решавайки, че те трябва да предхождат поред останалите. Те дойдоха с Сейн Фейн, тя ги е срещнала на сбирката на линията Доркъс, само на 10 000 светлика от вътрешния ръб на пръстена Моносерас. Удоволствие е да се запознаем с вас, каза Каденца, женската. Тя имаше най-прекрасния, примамлив глас, който бях чувал, звучеше като песен на ангели, надпяващи се в изумителна хармония. И за мен, обади се Каскада, накланяйки за поздрав млечно бялата си глава. Споделяме ужаса ви пред зверствата, сполетели линията ви. Неговият глас беше дълбок, звучен и безконечно успокоителен, нещо в него сякаш достигаше чак до дъното на душата ми и ме уверяваше, че докато съм в негово присъствие, зло няма да сполети нито мен, нито онези, за които ме е грижа. Той добави, бъдете уверени, че машинните хора ще сторят всичко по силите си да ви помогнат да донесете справедливост за виновниците. Това е моето обещание за вас. Благодаря. Казах. Вие ли сте единствените машинни хора, стигнали до сбирката? Попита Пърслейн. Доколкото ми е известно, каза милата Каденца. Разбира се, някои може да са издъхнали по пътя към сбирката, след като засадата вече се бе случила. Смятам го обаче за слабо вероятно. Ние имаме силно чувство за самосъхранение. Помислих си за начина, по който Хесперас се бе хвърлил на пътя на опасността, за да помогне на нас, останалите, но се въздържах от коментар. Чухте ли за нашия гост? Попита Пърслейн. Хесперас. Попита Каскада. Да, разбира се. Неговото добруване е въпрос на най-сериозна загриженост от наша страна. Бихме желали да го прегледаме при най-ранна възможност. Благодарни сме за всичко, което сте сторили за него, добави Каденца. Къде се намира сега? На борда на кораба ми, Сребърни крила на утрото, каза Пърслейн. Той е в орбита, трябваше да го оставим там. Може би е редно да говорим за това по-късно, казах. Хеспера се оцелял до сега, още ден или два няма да имат особено значение. Каденца и Каскада кимнаха като един. Тогава ще обсъдим ситуацията утре, каза женският робот. Сребърното и лице беше съставено само от прецизни ръбове и плоски повърхности, но все пак успяваше да изглежда сърцераздирателно женствено. Чудех се дали Пърслейн изпитва същото привличане към мъжественото съответствие на Каденца. Бетани протегна длан към слоноподобния пост човек. Нека ви представя също посланика на разположение Угарит Пант от споразумението на хилядата свята, многоуважаема и стабилна суперцивилизация от средно ниво, разположена в ръкава Персей. Посланикът вдигна хобота си. Връхчето му завършваше с пето пръста длан с розов отвор в средата. Посегнах и се ръкувах с отвратителния крайник, усмихнат симпатизиращо. Наистина съжалявам, посланик. Тъмните му очи бяха разположени от двете страни на масивно, изпъкнало чело. Съжалявате за какво, дяловек? За случилото се, очевидно. А какво се е случило по-точно? Ами звездният бент. Не довърших, Бетани ме подхвана под ръка и ме понесе нататък. Според мен обърка цивилизациите, посланик, мисли си за пантропичния нексус, нали, Кемпион? Ами естествено, казах притеснен. Което дори не е в ръкава Персей. Но Кемпион си е такъв, галактическата геополитика не му е силната страна, нали? Явно не, казах, озадачен. За какъв проблем с звезден бент става дума? Попита посланикът.
Носи се слух за проблем с Звезден Бент, наведе се между мен и него Пърслейн. Но го проверих и се оказа само предварително обявена детонация. Понякога на звездите им се позволява да стигнат до супернова, особено ако някоя звездоформираща мъглявина наблизо се нуждае от обогатяване с метали или катализиращ старт, преди да започне да колабира. А какво общо има пантропичният Нексус? Били са предупредени да ограничат експанзията си в опасната зона. Когато звездата се взривила, някои от системите им били облъчени с животопречистваща мощност. Вероятно за това си мисли Кемпиан. Така е, казах, кимайки яростно. Пантропичният Нексус. Какви глупаци! Ще си поговорим повече по темата, обеща посланикът в посока на Бетани. Той се усмихна сухо. А това е почитаемият дяловек Джабджи от линията Торквата. Когато се озовахме извън обхвата на слуха на слоноподобния посланик, спътникът ми изсъска. Той не знае. Схванах вече. Кога смятате да му кажете? Не смятаме. Не е ли доста безотговорно? Всъщност не. Посланикът и без друго е на ръба на самоубийството. Нали знаеш какво става, когато са готови да се самоубият? Сигурен съм, че ще ми кажеш. Отиват в пустинята и се взривяват. В гръдния му кош има напъхано малко устройство с антиматерия. Аха. И смяташ, че... Докато не сме абсолютно сигурни, че няма да детонира близо до нас и че ако го стори, ще можем да ограничим взрива. Трябва да го поддържаме в състояние на просветено незнание. Вече настроихме местните съкровищници така, че да не споменават и дума за факта, че пукнал се Звезден Бент и изтрил съдружието от лицето на Вселената. Сега ще трябва да повторим номера и да променим записа за пантропичния Нексус. И аз щях да съм депресиран, ако всички ме лъжеха. Всичко си беше наред, преди ти да се дотътриш и да започнеш да му съчувстваш. Може би първо трябваше да ми кажеш, вместо да разчиташ на телепатия? Доста голям намек ти спуснах, когато първо ти го представих. Нали се сещаш, самият факт, че не говорех за цивилизацията му в минало свършено време? Или не го забеляза? След това Бетани кимна на Пърслейн. Ти обаче се справи прекрасно. И как само го измисли за Нексуса, поне на един от нас мозъкът му не е в краката. На тази планета съм само от 10 минути, обадих се, и вече имам чувството, че съм останал прекалено дълго. Пърслейн ме изгледа следено с нисхождение. Ако наистина се постараеш както трябва, следващия път и пет ще са ти достатъчни,